Здравейте, добре дошли на покрива на Мозейко, нашото в топ парти. Съжалявам за тези от вас, които още не са приключили с хапването, една минута по-рано започваме, тъй като ще опитаме, сме стегнати. Виждате, че времето може да ни изиграе лоша шега. Надявам се, че няма във всеки случай. Даре, да видим, да видим. Да, аз казвам Петко Желязов и съм водещ най-често на Рацио. И днешната ни тема е Марс. Очевидно всички сте наясно, щом сте дошли тук и се интересувате от темата. Темата е много хубава, тъй като сега живеем във време, в което виждате, че освен, че сме изправени пред една камара екзистенциални заплахи, особено тези от вас, които имат деца, сигурно трудно спят нощем, какви ли не неща се случват по света и някакси имаме склонността и да пропускаме добрите неща, които се случват. Те се свеждат предимно до едно единствено нещо в този неуморим прогрес, който виждаме в най-различни области на науката, конкретно в биотехнологиите, в физиката, макар и да има твърдения, че така голям пробив в фундаменталната физиката първо предстои, но за това ще си говорим малко по-късно. Във всеки случай ние всички се уповаваме много сериозно на този прогрес и аз лично тая надежда, че въпреки всички предизвикателства, пред които колективно ние сме изправени, именно науката ще е нещото, което ще ни спаси. Има така сериозен проблем с този технократски аргумент. Разбира се, има и други начини и други неща, които ние всички трябва да направим колективно, за да живеем малко по-добре, но във всеки случай науката е най-добрият ни познат инструмент и най-полезният инструмент на цивилизацията, тъй щото да направи живота ни така по-дълъг и по-щастлив и по-хубав като цяло. Темата ни конкретно днес е за Марс. Както казах, тя не е случайна. Марс е една от по-близките ни планети и е така, може би, най-плодотворното място за потенциално заселване. В момента десетки космически програми са, така, работят активно в тази посока, занимават се с изследователска и така, по-практическа работа. В посока на това да намерят най-добрия начин не само да отидем там, а и да се възползваме от предимствата на това място. Тъй, защото някой ден ние да се превърнем в един междупланетарен вид, да осъществим заветната мечта на много писатели-фантасти и на така, всички нас, които по някакъв начин сме се заразили с техните идеи. Така че Марс е изключително близо, но пък това, че е близо, не пречи да е изключително трудно. Има огромни предизвикателства, пред които учените са изправени и именно върху тях днес ще обърнем внимание. Ще проведем разговора в две части с двама наши гости. Прекрасни хора, с които сме работили и преди. Единият от тях е Стоил Иванов. Вероятно, немалко от вас го познават или поне са го виждали на наши събития. Той е инженер-физик, работи в катедра радиофизика и какво беше, и електроника към физичния факултет на Софийският университет. Изключителен човек, известен като лошото момче на плазмената физика. Странно, може би ще разберете защо се случва това. Другия човек, с който ще разговаряме, е Венци Петров. Венцислав е астроном, така един от скорошните абсолвенти, беше май точната дума, че вече забравих, беше отдавна, когато завърших, на програмата Астрономия и популяризация на науката. Активен участник в наши събития, човек изключително способен да артикулира сложни идеи по чудесен начин. Състоил в началото ще си говорим за това какви са предизвикателствата, пред които човечеството, учените, всички ние сме изправени. Странно, като казвам всички ние, има една шепа хора, които работят по това, но пък нали, много обичаме да говорим, сякаш заедно го правим. Аз във всеки случай така го и чувствам. Та ще си поговорим за предизвикателствата, пред които сме изправени, за това кои са нещата, които така, без съмнение биха ни убили, ако не намерим точните решения. А с Венци пък в последствие ще разгледаме малко по-дългосрочната стратегия на човечеството. Ще си говорим за потенциалната колонизация на Марс, за това какво бихме яли там, как бихме живяли, как бихме добивали енергия, дали ще живеем в пещери или в нещо по-удобно. Това е общо взето плана за тази вечер. В последствие ще проведем една хубава дискусия с нашите двама гости. Дискусия, в която имате възможност по време на събитието всъщност да задавате вашите въпроси в платформата Slido с хаштаг Марс. Мисля, че сте го видели вече всички. Така че слушайте внимателно, задавайте въпроси и аз ще направя необходимото да ги задам по време на дискусията. Предварителни благодарности, разбира се, на Загорка, на Кок Кичен, на H2O, за това, че осигуриха храна и напитки.
Надявам се, че има достатъчно дела за всички, така че предлагам шоуто да започне. Искам да посрещнем с аплодисменти първия ни гост. Стоил, заповядай. Я да видим кой е Стоил от цялата тази улица. Заповядай, Стоил. Здрасти. Заповядай. Добър вечер, чуваме ли се? Май се чуваме. Чуваме се чудесно. Чуваме се, добре, супер. Така, Стоиле, с тебе сме водили неведнъж много интересни разговори, само искам предварително да кажа, че обикновената ни стилистика, дали когато сме на сцена или преди това, трябва по някакъв начин в момента да адаптираме, тъй като имаме малко по-млада публика, видяхме, че има деца. Така че си сложим една своеобразна цетка, защото имаме навика се отпускаме с теб. Да, което е, трябва да кажа, с известно съжаление се случва това. Но да видим на къде ще ни отведе разговора. Сега аз искам да започна с един такъв въпрос, преди да преминем към по-основните неща. Може би е любопитно за повечето хора да научат всъщност има ли някаква българска следа в цялото ни това колективно усилие, за което току-що говорих. Споменах, десетки организации работят по тези проблеми. Това ние да отидем до Марс, да го направим ефективно, но сме свикнали да слушаме големите имена. SpaceX, NASA, китайците, индийците, какво направиха. Какво направихме ние, Стоиле, и ти като част от цялата тая клика? А ние сме направили най-малко неща. Наистина, когато си говорим за Марс, аз в първия момент си мисля, добре, ние сме в България, излизат някакви български учени и човек може би ще си каже, бе, ние тук какво сме направили, нали, относно Марс. Всъщност имаме един доста голям принос за Марс преди много години и днешно време продължаваме да допринасяме за изследването на Марс и въобще пътуването там и там нататък. Нека да заредим първото изображение за днес. Това, което виждате хора, е снимка на един от спътниците на Марс, Фобос. Мисията се осъществява през, виждате горе в дясно датата, снимката е направена на 20 февруари 1989 година. И забележете, долу в дясно има инициали на няколко държави. Виждате ли, там пише едно БУЛ. Две от тях не съществуват вече, да. Да, снимката е направена, да, не съществуват, само България останала. Не? Ние винаги оставаме, независимо под каква форма, но сме там. Доста сме упорити, но снимката е правена от българска камера. Колкото и странно да ви звучи, първата снимка на Фобос всъщност е направена с българска камера, българска апаратура, проектирана тук и е закачена на съветски спътник. А това къде е? В Космическия институт към БАН? Най-вероятно е било там, да. Тогава космическата наука се прави основно там. А това е реално изображение, не е артистична репрезентация, да, както просто сме стигнали е да гледаме. Това изглежда фантастично. С доста ниско качество камера. Все пак снимката трябва може от Марс да се изпрати 89-та година, да пристигне при нас, нали, ако може същата година. Би било добре. Но целият свят е бил толкова впечатлен, защото това е било наистина уникална снимка. Виждаме тук списание на Nature, по-късно тази същата година, октомври месец, излиза и снимка от тази мисия, снимка правена с наша камера, е на корицата на списание Nature. Не знам дали сте наясно колко престижно е това списание, но аз си мечтая някой ден да бъда публикуван там, Венци сигурно и той. Имаме сънища, споделяме си ги и така. За Nature. Хората такива списания гледат, ние абсолютно, за какво си мисля. Да, ние такива списания гледаме и това е просто най-престижното възможно нещо, което може човек да публикува. Така че имаме немалък принос. Приноса, който ние все още правим в днешно време, ние правим така наречените дозиметри. Те мерят доза радиация. И тези дозиметри от ден днешен летят на мисии до Марс. Да, така това се случва сега. И се използват основно български дозиметри на Международната космическа станция. А това не е поради някаква натрупана инерция. Ние разработваме това. Те обикновено това е нещо, което ние правиме и по инерция някак си се случва, че сме част от това. А просто ги правим наистина добре. Ние ги правим много добри, много достъпни. Ги правим от много години. Ние имаме адски голямо наследство точно в този вид апаратури. А както ще разберем малко по-късно, дозиметъра не е с случайен уред. Всъщност е един от основните неща, които трябва да проследим. Доста от днешния разговор ще се върти около това, което правят дозиметрите. Около темата радиация, по принцип. Добре, хората ще си тръгнат с добро настроение. Просто представям. Така че да, българският принос е там. Нали, не е нещо, кой знае какво, но
не е нищо. Нали? Даже това не е малко. Окей. Okay. Има страшно много мнения относно това дали си струва всъщност едно подобно усилие. Сега аз тук говорих за бъдещето, екзистенциални заплахи и прочее. Това по-скоро беше проекция на моите си собствени ужаси и кошмари. Но много хора казват, че това е едно безмислено усилие. Фокусът трябва да е тук. Какви са твоите мисли в тази посока? Струва ли си и защо? Според мен, не единственото, има няколко причини, поради които си струва да мислим за колонизиране на чужда планета. В случая с Марс, винаги, разбира се, просто човешкото любопитство. Абе, има нещо там интересно, трябва да кацнем, да видим, да похвърляме малко пластмаса и да си тръгнем, нали, както обикновено правим навсякъде. Мисля, че Марс няма да е изключение, за жалост. Но има и други аспекти, които се правят Марс изключително привлекателен. Тя не е привлекателна планета заради условията, и Венци тепърва ще разкаже защо. Но Марс се намира близо до астероидния пояс. И ние, знаете, темата за добиване на ценни материали от астероиди става все по-атрактивна. И ние, за да добием материалите, най-често концепциите са взимаме астероида, докарваме си го до Земята, гледаме да не го изпуснаме, че нещо може да се случи. Държиме си го така на безопасно разстояние. Даже някои има теории, които блъскат астероида в Луната, оттам си го събираме. Но Марс всъщност е много по-близо до астероидния пояс. Така че ние може вместо астероида да го носим до Земята, да си го занесем до Марс, там си го обработим, даже да си го ползваме за това, което там ще ни трябва. Практично. Така че това е не слаба причина да се опитаме да установим нещо като поне индустриална колония там. Само една кратка скоба, тъй като това ми се струва безумно, безумно усилие. Това да довлечеш астероид, всичкото това нещо, което ти току-що описа. Много накратко, тъй като това не беше предвидено в разговора. Всъщност, ако вземем един астероид, който бихме могли все пак да пренесем по някакъв начин, какво аджеба съдържа този астероид, че ще си струва цялото това нещо? Съдържат най-различни ценни метали, които на Земята трудно се намират. Има разни кобалт, никел и такива неща, които тук не са чак толкова добре разпространени. Доколкото знам, има астероиди с ценни такива метали, благородни метали. Така че има един астероид, не мога да ви кажа точно колко струваше, но някакви трилиони долари струва един астероид. И ние много добре знам какъв му е състава. Той е там, само трябва да го вземем, нали? Или да се надяваме, той е сам да дойде. Това е хубавото на астероидите, понякога сами идват, нали? Въпросът е да знаем какво да ги правим. И да знаем как да го хванем. Да, да. Добре, да се върнем обратно на Марс. Сега ти показа една хубава снимка от едно, ще да кажа, хубаво от минало време. Но изследванията на Марс не са нещо ново. То се случва още по времето на така наречената първа космическа епоха. Нали? Нещата, за които сме свикнали да говорим с умиление, Гагарин и така нататък. 76-та година всъщност е първата проба, която е изпратена към Марс. Даже тя каца на Марс. 76-та. Тя каца на Марс, да. При това имаме други, нали? Но за първи път успяваме 76-та да каца на повърхността, без да си разрушим сонда. Добре, минали са близо 50 години от тогава. Сега, ако съдим по стандартното темпо на технологичния прогрес и погледнем примерно от 20-те до 60-те години какъв е прогреса, защо тези 50 години от 76-та насам не са ни позволили вече да сме там? Има няколко много основни трудности. И се надявам днес да успеем да минем така поне основните аспекти. Но основните причини са две. Едната причина е, че докато пътуваме към Марс, т.е. ние сме пращали изкуствени апарати, но не сме пращали живи организми. Продължаваме 50 години. Доколкото знаем, нали? Доколкото знаем. Сега, може би по апаратите са останали там някакви микроорганизми, които са оцеляли, вакуума и така нататък. Има такива. Сигурен си, че няма от тия държави, които вече не съществуват, че някой не си е направил някой експеримент с нещо. Тук да не влизаме в конспиративните теории. Мисля, че доста неща се разкриха и това щяха да го разкрият. Щяха да се похвалят в момента, но тъй като някой да носи отговорност вече за тия държави. Но не сме изпращали жив организъм. Една от първите идеи, между другото, аз пак се отклонявам също, но една от първите идеи на Илон Мъск е да мисля, че беше Mars Society организацията или Mars One, Венци може да ме поправи, ако греша, те се опитват да изпратят семе до Марс. Семе? Семе на растение и още преди да създаде SpaceX. Искал е такава мисия, искал е просто да взриви мейлите, както той си прави, нали, по принцип. И да изпратят семе, което на Марс под камера да успее да покълне на Марс. И по този начин да привлека вниманието на там. Но не са се разбрали нещо. Не станало ясно, че е доста трудна задача всъщност. И той е казал, добре, ще си направя SpaceX тогава.
Да. Ще хора ще се читкам не състояние. И ще изстрелям колата по някое да, време. Да, с колата ще си пратам растения. Да. И така. Добре, не сме изпращали живи същества. Защо? Защото една от основните причини е ужасната радиация, която би следвало да поемем по време на пътуването си до Марс. Радиацията е страшна. А другата причина е микрогравитацията. С микрогравитацията мисля, че можем да се справим. Вие знаете, нали, на Международната космическа станция хората са едно плуват. Те са реално в състояние на свободно падане. Но върху тях реално не действа гравитация, която да ги натисне срещу нещо и това нещо да има една реакция, която както стола в момента, аз го натискам този стол с 100-100 и малко кила, нали? Знам. Но... изглежда като 80. Да, окей. Но, благодаря. Една бира от мен имаш. Но реакцията на стола е със същата големина и тя реално, аз затова седя на едно място, затова не падам надолу. Но в Международната космическа станция няма тази реакция. Това означава, че ти не изпитваш това естествено усилие, което изпитваш на Земята. И ти си в условия на микрогравитация, така е термина, реално не ти действа само гравитация, нищо не те натиска и започваш много бързо да губиш костна тъкан. Отиваме на Марс, 9 месеца ще пътуваме горе-долу, отиваме на Марс и толкова сме отслабнали по пътя, толкова са ни се мускули и кости са се разградили, че стъпваме на Марс и нали знаете малки деца, като се опитат да дигнат нещо тежко и те се свличат на място, като изпуснат балона. И ние сме абсолютно излизащи и просто няма, просто може би няма да оцелееш гравитацията на Марс, въпреки че тя не е много голяма. Нека само да припомним, колко при други равни условия, колко време би отнело едно пътуване до Марс? Едно пътуване до Марс би отнело около 9 месеца, ако използваме стандартни трансфери, нарича се най-стандартни се нарича трансфер на Холман. Аз това преподавам и в университета между орбитално проектиране. Мисля, че имаме видео на такъв трансфер, на такава мисия, може би сега ще го пуснат колегите. Симулацията, между другото, е правена от мои студенти в университета и се вижда, че с стандартен трансфер на Холман горе-долу за 8 месеца и нещо стигаме. Ето, въртят се планета, тръгваме от Земята, започваме си трансфера. Ето го Марс, нали? Гледаме да оцелиме Марс, като стигнем да има Марс, да може да се закачим за него. И ето, изпълнихме трансфера, което горе-долу отнема около 9 месеца. В случая тук студентите се прицелиха орбитата да е около полюсите, защото са много интересни. Има вода, да може спътника да снима. И тези 9 месеца в условия на микрогравитация биха довели до това ние да стъпим там и да паднем. И да сме увредени, да. Да сме увредени достатъчно, че това да е проблем. Добре, нали има вече начини, по които може би се справим по-добре или по-лошо. Международната космическа станция хората тренират, имат там машини за съпротивление и прочее. Да, за щастие физиката е измислила много лесен начин ние да се предпазим от това нещо. Просто представете си, все едно сте в космоса, обаче ви завърта една центрофуга и вие се залепвате на стената на центрофугата и по този начин имитирате гравитация. Това сме го видяли в множество филми. Тук имаме даже също материал за това нещо с кораба от Интерстелър. Те точно това правят. И тези кашони, които са по края на станцията, общо взето са местата, където космонавтите обитават и реално са натиснати от тази центробежна сила и имитират, така по този начин имитираме гравитация. Така че това е сравнително решим проблем. Той е инженерен проблем, не е научен. Науката казва, да, завърти го и всичко ще бъде наред, нали? Няма проблем. Да. Смята се, една формула се смята и си готов. Да. Това, което каза, че астронавтите са в режим на свободно падане, така много ми се загнезди сега в главата, тъй като представям си, нали, защото тук трябва да се намеси и психологията в крайна сметка, нали, в един етап. Сега ние няма да говорим конкретно за това, но си представям и какъв тип човешко същество трябва да си, за да се намираш примерно на Международната космическа станция в продължение на 8 месеца и постоянно реално да падаш. Нали, да. Особено хората, които излизат така, извън, нали, да правят спейсвокс и така нататък, те точно това описват. Нали, че усещането е как падаш с огромна скорост на някъде. Да. И да успеш да се овладееш, пък камо ли да правиш така сложни движения и да ремонтираш нещо, е много впечатляващо.
Така че да, явно за сега изпращаме там само някакви супергерои, много, много способни същества, но явно и с технологични решения някой ден и ние мога да отидем до там. Ще сме на по някакви години. Но те затова да и астронавтите минават определени тренировки. Те не изпитват микрогравитация за първи път, като отидат на международната. Разбира се, да. Не са такива, то много са яко, падали, нали? Да, няма такава реакция. Те са, нали, с самолети ги пускат свободно падане, изпитват. Разбира се, да, и много интересни такива стени, в които те закачат на противотежест. Аз съм бил на такава стена, между другото. Mm-hmm. И е само така цъкваш два пръста и тръгваш нагоре. И това имитира се едно работа отвън по самата Международна космическа станция. И тогава човек разбира, между другото, много е лесно да направиш така и да се избуташ нагоре. Е, това надолу е невъзможно. Докато това нещо да изстрелва нагоре. Не, не, просто ако искаш, примерно стоиш на станцията, ако искаш с такова движение да се отблъснеш надолу, това е изключително трудно. Да, оказва се, че по никакъв начин това не е естествено движение за хората. Нагоре е супер лесно, само така се чукваш с пръстите и хвърчиш нагоре. Обаче, ако искаш от нещо да се отблъснеш надолу, нали, да се плъзнеш надолу по станцията, това е изключително трудно. Аз не можах да го направя, опитвах се, може би, 2 часа. А си силен 120, уж, пардон, 80 кг. Да, те килограмите не са равни на сила в моят случай, нали? Трябва да се движа тогава вече, става равно. Добре, да се върнем към по-основния проблем, към по-страшния проблем, всъщност, радиацията. Да, той е изключително страшен проблем. И до ден днешен той е основният проблем, да не сме отишли. И за този проблем ние реално нямаме решение, хора. Ако имахме решение, до сега сме изпратили колкото... Нали, Джеф Безос и Илон Мъск, ако си съберат джобните, ще финансират една мисия. Но няма технологията, която да ни предпази от тази радиация. Радиацията, която изпитваме в междупланетното пространство, се оказва, че е достатъчна. Ако отидеш до Марс, ти вече си стигнал горе-долу. Даже може да покажем, и тук имаме визуален елемент с радиационния фон най-напред. Да го намерят колегите. Да, най-напред може би е добре да кажем какво прави радиацията, защото тя е проблем. Ами тя реално ни изчупва ДНК-то. Това прави. Те са едни много бързи частици, много странни такива кванти с огромни енергии и буквално те ни изчупват ДНК-то. И когато тази клетка се опита да се копира, за да се обнови, тя копира грешки. И понякога тези грешки са, това са мутации. Ние затова, между другото, една от основните причини да има еволюция, точно защото има естествен радиационен фон, който постоянно лекичко ни променя ДНК-то и за щастие понякога го променя в положителна посока, но понякога води до заболявания. И колкото по-голяма доза радиация получаваш, толкова риска от заболяване става по-голям. Затова има едни определени норми, има едни определени дози, дефинирани от космическите агенции, които казват, ако иска човек да е здрав, не трябва да минава тая доза. И аз направих малко сметки, извинявай, нали, но нямаше как. Как се смята тази доза? Винаги на събития, на които аз говоря, има формули, за които се извинявам, но ще ви стане интересно. Ето, с тази формула се смята така наречената ефективна доза. Това е мерната единица, която казва ние колко радиация сме поели. Тя се измерва в сиверти и е равна на сумата на едни интересни неща. Едното нещо от тях се нарича еквивалентна доза, което е това H с индекс T. Тази еквивалентна доза зависи от вида лъчение. Неутронните лъчения, например, са по-вредни, отколкото бета лъчите. Алфа лъчите са също доста вредни, но пък гамата, примерно, не е чак толкова вредна, докато неутрона зависи там каква му енергията. Така че това зависи, този коефициент зависи от вида лъчение. Много интересен е обаче W коефициента, който се нарича тъканен претеглящ коефициент. Този коефициент казва така. Тъканен, т.е. ние сме изследвали всеки един орган от тялото каква доза поема, с какъв коефициент. И се оказало, че жлезите от човешкото тяло поемат най-много радиация. Те се увреждат първи. И сега има малко лоши новини за женската част от публиката, но това ви прави малко по-неподходящи да ходите до Марс, тъй като вие имате по-големи жлези и риска за вас е по-голям да се разболеете по пътя. Затова най-вероятно първите мисии може би ще бъдат от мъже, може би ще има някоя много така здрава теста на жена. Не освен знам, ако не се намери добро решение, но... за защита в крайна сметка. Да, естествено, да. Тогава и децата ще ходят, нали. Да. Но просто проблема с жлезите го знаем много добре и гледаме и тях да ги пазим най-много, нали, когато се облъчваме. Така че следващия път, като се облъчвате, нали, пазете жлезите, всичко ще наред. Няма страшно. Така. Така че ето така се смята ефективна доза. И тази доза, това число е, постоянно се увеличава. Ние стоим в космоса и тази доза се увеличава, увеличава се, но сме изпили повече радиация.
Както казах, има естествен фон. Може да го покажем и него. Ето го, естественият фон в момента, ако се чуете каква радиация ни пердаши, така да се каже, ами някъде между 0,5 милисиверта на година. Това означават и тия буквички горе. И 2 милисиверта на година. Тоест ние си стоим тук и получаваме такава радиация. Което е много малка радиация. На открито, между другото, радиационен фон е по-ниска. Влежа вкъщи е по-висок. Така, затова бъдете навънка повече време. Така че ако стоим тук, сега в момента се облъчваме, защото сме дошли на рацио, с ето такава доза. Лимита, който поставят космическите агенции, може да заредим следващото изображение. Лимита, който поставят космическите агенции е 1 сиверт. Тоест 1000 е такива дозички всяка година. Разбирате? Тоест 1000, ако е 1 милисиверт, но в случая взимаме примерно 2 милисиверта на година, нали, максимално за рацио. Бил си една година на рацио, само на рацио си бил. Тогава се очаква да минеш лимита след около 500 години. Нали? Тук пак може да заредат изображението. Сега нека го сравним с Марс, но се опасявам, че малкото екранче с мен и Петко ще попречи на стойностите да се видят. Нека да сравним с дозите на Марс. Вижте за какво става въпрос. Това е докато ходиш, докато отиваш до Марс. Изведнъж дозата става много пъти по-голяма. Стигнем ли 1000, сме минали лимит. От тогава вече може би ще се позакашля на малко или някъде нещо ще ни се появи бучка. Нали? Да. Което е лошо. И се оказва, че ние, ако отидем до Марс, пътуваме там 9 месеца и получаваме максимално доза 770 милисиверта, т.е. ние ако решим да се върнем за 1,3 години, даже горе-долу в средата на пътя на връщане от Марс, ние вече сме минали лимита и се очаква да има здравословни проблеми. Това е хора. Тоя слайд, между другото, обяснява защо няма хора на Марс. Все още. И добре. Трябва да мислим стратегии. И добре, и какви са ни стратегиите? Имаме очевидно няколко неща. Киселото мляко няма да помогне със сигурност. Трябва да... По какво се работи в момента? Киселото мляко ще помогне до най-известна степен. Червено вино. Между червеното вино... Колко удобно, не? Да. Като бях студент, пак извинявай малко се отклонявам, но правихме експерименти по практикумите по атомна ядрена физика. И там работиш изотопи. И аз отворих един детектор и погледнах да видя какво има вътре. И то се оказа, че има изотоп на натрий. И ми се позагря малко окото. И после един колега вика, то с червено вино се оправя. И на обяд отивахме да пием червено вино. Се лекувам, защото са наложени. Нали? Просто погледнах. И те разбраха хората. Така че физиците си пиват червено вино, то си... Хубаво си е. Да. Хубаво си червеното вино. Добре, не е добра идея да лочиме червено вино по пътя за Марс, предполагам. Един от начините, предполагам, е да намалиме дозата по някакъв начин. Сиреч, да се придвижиме по-бързо. Нали така? Да, това е един от начините. Ако ние намалим времето за пътуване, съответно намаляваме и дозата. Mm-hmm. Тъй като това са годишни дози, нали? Ние ако стоим една година, ще поемем една доза. Ако стоим един месец, тази доза почти сигурно предизвиква някакво онкологично заболяване. Очаква се, да, вече някакъв процент от хората да получат заболяване. Ние не искаме нито един човек да се заболява. Това е с всичките ни известни за сега защити. Ако облечем кораба във всичко, което ни е известно, че пази по някакъв начин от радиация, в смисъл да му се не види графит, примерно, сложим, да. Правим го ужасно тежък и така. Въпреки това, ние ще получим тая доза, така ли? Абсолютно. Проблемът е, че ние, за да може да кажем, че не можем да се предпазим, може би редно да кажем какво представлява радиацията в открития космос. Според вас, кой е основният източник на радиация в открития космос? Слънцето, нали? Логично. Само, че той не е най-опасният. Слънчевият вятър носи едни ускорени частици, доста високи скорости, които като ни ударят тия частици, започват да трошат ДНК-та, клетки, нали, всичко става мармалад. Обаче има един много по-опасен елемент, или явление по-скоро би го казал, нарича се космични лъчи. Това са пак лъчи, които са те свободно се разкарват с абсолютно целия космос, постоянно удрят Земята. Ние в момента усещаме ефекти от тези космични лъчи, но те се движат с чудовищни скорости. Това са протони, хелеви ядра, които се движат с скорости близки до скоростта на светлината. И тук пак съм подготвил една изненада. Има една частица, детектирана 91-ва година. Космически лъч. Тоест, нали, не трябва да бъркаме лъч с нещо, което излъчва прямо светлина. Mm-hmm. Това е малко кофти термин. Това реално е бърза частица. Казваме лъч, но това е бърза частица. И 91-ва година е засечена една изключително бърза частица. Даже не знаем точно каква е била. Някакво ядро е било, може би малко по-тежко.
което, като са измерили енергията и са го нарекли OMG Particle. Това е научното име на тази частица. И тази частица, след малко се върна на този слайд, но аре, така и така сме тук, може да разкажем. Една такава частица е един такъв космически лъч, когато той пробива магнитно поле, още не му пука. Просто пробива всичко, стига до нашата атмосфера, но за щастие си имаме сравнително гъста атмосфера. Там удрим една частица, тя се разцепва, обаче изключително бързо. Удрят още частици, те удрят още частици, те удрят още частици. Виждате, е този целият порой, който се получава, е реално само от една единствена космична частица. И си представете едно такова нещо от калибъра на OMG Particle, който носи енергията, между другото, на топка за бейсбол, която се движи с около 100 км в час. Такава енергия има. И тук има едно видео, може да демонстрираме. Един научен експеримент, така да се каже. Какво става, когато една OMG Particle срещне Диня в случая. Така, ти си стоиш в космоса, нали? Весело си мислиш, че си някакъв Star Trek човек и много ти е готино. И едно такова нещо минава през теб. Ние даже не знаем какви са щетите. Нямаме никаква представа. И затова риска е голям. Даже не само от получаване на голяма доза радиация, ми ние може да си умрем. И това е преминава включително и през магнитни полета, което абсолютно е може би най-доброто да средство, което познаваме в крайна сметка за защита. В случай с Земята защитата да е комбинирана магнитно поле и атмосфера. За щастие атмосферата ни предпазва до голяма степен точно такива частици, защото просто има частиците, има в кого се ударят. И до нас обаче достигат, от тези порои достигат разни изотопи, разни алфа частици, миони, пиони, всякакви такива ни интересни неща се появяват. Ние още не ги усещаме. Но те ни увреждат и компютрите. Понякога компютрите правят някакви неща, точно защото една такава частица е ударила някой транзистор, създава някакви токове и ти се обърква компютъра. Защото нямаше достатъчно неща, от които се да страхуваме сега. Така че и тук не ни е лесно, просто не го осъзнаваме толкова. Но като излезем от уютната планета, ето, тук ни е гледала милиарди години, изведнъж разбираме, че... А колко често явление това, смисъл, те постоянно летят, така ли? Те са навсякъде, постоянно летят, постоянно летят. Те са продукт на разни супернови, разни други звезди и общо взето си хвърчат постоянно. И отново риска е право пропорционален на времето, което прокараме в полет. Именно. Защото до Луната, искаме... примерно, хората нали, с технология от 60-те години не им се случи нищо, но поради факта, че ще пътуваме доста по-дълго до Марс, риска е многократно по-голям. Да, до Луната са излагали на подобна радиация, тя даже не е толкова голяма, защото все пак са горе-долу са предпазени от Земята. Все пак не сме чак да, извън всяква защита. Тя също нали? Е удивително близко, да, да като да, ги сравниш. Не толкова. Нали? Атмосферата вече не ни помага, но просто дозата е в рамките на няколко дни. Да. Тоест те могат да се справят. Те са тествани, здрави хора, нали? И оценено, че могат да се справят, въпреки че Нил Армстронг не умира прекалено възрастен. Да. Така, да. Добре, и как? И имаме ли... Сега, очевидно, трябва да минем по съвсем друга тангента, но съвсем накратко решение за това как да стигнем по-бързо. В смисъл, имаме... човек, който работи по алтернативни двигатели, все двигателите пак. Двигателите са ми специално, всъщност, да. Но в момента съществуват двигатели, които спокойно могат да ни изпратят до Марс. Може би знаете, Илон Мъск си изпрати колата до Марс. Тя не остана в орбита около Марс, защото той си изгърмя цялото гориво, да може да стигне до там. Тоест, ти трябва като стигнеш до Марс да изхъбиш гориво, за да останеш в орбита около Марс. Не, че просто прилетеш покрай него и отиваш да колонизираш Юпитър там, или където те... Тя в момента си е на Бог, там, където така ли, да? Е казал, там отиваш. Общо взето. И неговата кола в момента си обикаля около Слънцето, влязва в някаква... Мисля, че е стабилна вече орбита, нямам представа. Не му следа колата много често, къде се намира. Но той прелетява покрай Марс. Тоест, ние не само трябва да отидем до Марс бързо, защото сме се ускорили до голяма скорост, ами тази скорост след това трябва да отнемем. Тоест, задачата става двойна. На нас ни трябва гориво за ускоряване и после гориво също ключово за да се спрем. Иначе няма да останем в орбита около Марс. И имаме двигатели, които го правят. Но отиваме за какво е това, няколко месеца. Там сега, това е нещо много интересно. Това се случи преди по-малко от месец, хора. За мен беше също много голяма новина, но това е нов вид двигател, японски двигател, който го тестваха преди по-малко от месец в орбита и изключително обещаваща технология. Това в случая то не изгаря някакво гориво като химическите ракети, ами прави експлозии и се нарича Rotating Detonation Engine. Ти експлозии се въртят около тая шоличка в средата за крем карамел, на тая чашка. Ти експлозии се пускат около тая чашка и се оказва, че ако ние се задвижваме чрез
експлозии, ние добиваме много повече енергия, много повече кинетична енергия. Тягата е много по-голяма, т.е. ние се ускоряваме по-бързо и разходът на гориво е изключително много по-ефективен. Т.е. това е, може би, начина първите мисии до Марс да се случат и това се случи преди по-малко от месец. За повече информация за въпросния двигател, слушайте новия епизод на Рацио Уикли. Аз и Никола Кереков си говорим именно за това нещо. Ще излезе тази неделя, само на кратка скоба. Така. Така че за двигателите аз мисля, че няма нужда да отделяме прекалено много внимание. Имаме двигатели, пращаме неща до Марс постоянно. Въпросът е да стигнем за малко по-бързо време и ето, вече има технологии, които евентуално биха го направили. Окей, другите ни решения какви биха били потенциално? Казахме магнитното поле е тип защита, която бихме могли да използваме по някакъв точно начин. Така. Как да си тука генерираме магнитно поле около кораба? Така? Точно така, даже тук пак малък труд направих ония ден. Това между другото е кораб на Jedi. Специално го избрах. Какви са ми вариантите? Общо взето ние трябва да имитираме защитите на Земята. Ние сме такива хората. Виждаме някъде нещо в природата и после го имитираме, за да си го ползваме за нас. Какво правим? Генерираме магнитно поле. Превръщаме кораба в един голям магнит, което се прави сравнително лесно. Сега проблема обаче, че когато влита една заредена частица, тук пак ще има малко формули, когато влита една заредена частица, тя не може да се движи перпендикулярно на магнитните силови линии. Тия черните линии, които виждате, са магнитните силови линии. Тази частица, когато навлезе в силно магнитно поле, тя се опитва така да се завърти. Тоест тя никога не достига до нас. И тук в случая съм показал един сравнително бавен хелиев атом, който се, прощавайте, хелево ядро, което се завърта и въобще не стига до кораба. Ние сме успяли да се защитим от нея. Обаче, ако хелевото ядро е бързо, както са космичните лъчи, изключително огромни скорости, близки до скоростта на светлината, ние лекичко само ще му закривим траекторията и то ще се ни удари. И може би ще се случи ефекта с динята. Не знам. А това зависи ли от силата на магнитното поле? А колкото е по-силно магнитното поле, толкова този радиус става по-малък на дадената частица. Тоест ние трябва да усилим магнитното поле от такава степен, че радиуса на бързата частица да може да стане достатъчно малък, за да избегне кораба и да го засучим, така да се каже. Но такива магнитни полета още не знаем как се правят. Да не говоря, че те имат и ефект върху биологията, върху нашата биология, тъй като мозъка ни работи с електрични сигнали. И ако започнат тия електрични сигнали да се завъртат в някакви окръжности, ами така работи микроволновата печка, между другото. По подобен начин ние ще си свариме главите, нали, с магнитно поле от мислене. Тръж да мислиш и изведнъж какво става. Има разни изследвания, че водят до халюцинации, силните магнитни полета. Така че това не е лесна задача. Въпреки това има материали, които не пропускат през себе си магнитно поле. Те нямат почти никаква магнитна проницаемост. Ние може да се капсулираме в такова нещо. Има решение. Но не знаем как да правим силни магнитни полета. Там вече се намесва една друга сфера в науката, която има надежда да произведе много силни магнитни полета. Това е с свърхпроводниците. Те създават много силни магнитни полета. Още не знаем обаче как много хубаво да ги правим. Добре да ги правим. Така че има надежда, но едва ли. Сега проблема обаче е, че топографията на магнитното поле... Това се случва и в предварителния разговор, между другото. Аз, нали, такова, айде, 2300 излитаме, такова. Не бе, човек, слушай се. Не, да. И тотално размазва всичко. Съжалявам, но ще ви го докажа. Когато има... Виждате топографията на магнитното поле. Отгоре силовите линии, те влизат в полюсите на полето. И когато една частица се движи успоредно на магнитните линии, тя не вижда полето. Полето все едно е прозрачно за нея. Тоест отгоре-отдолу все още ще ни предашат тия работи. Разбирате ли? Отгоре-отдолу полето ни е слабо. И там тия заредени частици влизат и си ни удрят. Затова ние трябва да мислим за някакви щитове, което е много реалистично да се направи. Мислим за някакви щитове, тия частици отстрани се предпазваме от тях, обаче отгоре-отдолу няма значение колко е силно полето, те си ни удрят, ама ние сме си разположили хитро едни, примерно, богати на водород пластмаса и такива неща, които спират такива частици много добре. Загрява се този щит и си го ползваме, примерно, за източник на енергия. Искаш да си направиш кафенце от южно щита и става за ново време. Джезвето. С джезве си правиш. Най-не нужда от кафе машина. Значи казваш, че все пак има материали, които... Има материали, които до някаква степен спират тия неща, но космичните очи още не знаем какво ги спира. Диния не ги спира със сигурност. Добре, и какво правим в момента? Къде се таи надеждата? В тази дисциплина, която е, така не знам, по факултетите, не знам какъв е престижа, но аз като обитавах технически университет известно време, материалознанието, гледахме на тях като някакви ковачи, нали, металурзи, явно се оказва, че всъщност там трябва да е фокуса. Така ли? Трябва да създадем някакви материали, които да ни помогнат да ги...
Да, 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 да се опитаме да се екранираме. Сега, преди да ти отговоря на въпроса, искам да покажа и формулата, за която иска да се смята. Това се нарича Лърморов радиус, е това засукване. Имаме си там масата на частицата, заряда на частицата. Е това B, за което питаш, е силата на магнитното поле. Ага. И виждаш, че ние делим на него. Колкото това число е по-голямо, толкова радиус става по-малък. Нали? Тоест, ние като правим силно магнитно поле, радиуса го намаляваме. Обаче над B-то има едно V с перпендикулярен знак. Това е перпендикулярната компонента на скоростта. Когато е по-бърза тази частица, ние умножаваме по по-голямо число, радиуса расте. Нали? Много проста зависимост всъщност. И ти като видиш този закон за един физик, значи ми трябва силно поле. Нали? Ние веднага виждаме. Да, делим на него, значи трябва да е голямо число, да, за да получим малък радиус. Има разработки, основно, може би магнитното поле ще трябва да го оставим малко да си почива. Още не знаем добре как да стане. Но може би си струва да се инвестира малко повече в защита чрез някакви материали. Както казах вече, богатите на водород пластма, аз се оказа, че са сравнително добър щит. Водата също така е добър щит. Водата, между другото, забавя неутрони, страшна е. Водата е много готина, много нива. Има разработки, които изкривяват резервуарите за вода, така че там, където спиш, да речем, ти си обграден реално, резервуарите са в стените. Да. И ти използваш водата, която така или иначе трябва да си вземеш със себе си, за да можеш да се предпазиш от такива лъчения. Но тук вече въпросът става финансов. Ако ние можем да качим примерно 2000 тона лово в космоса, ние можем, ама да, много пари трябва да отидат. Обличаме си кораба с лово и тръгваме. Да, още те сега може да тръгнем. Ако има лово в космоса, може и някой астероид, че удобно да дойде. Никой не знае. Аз се надявам за астероид, между аз съм обратният човек. Сега си мисля, нещо да мина. Може нещо интересно да падне. Да. За децата. Така че имаме варианти. Не бих казал, че технологията напълно липсва, но въпросът е много силно финансов. Нали? Ако похарчим 80% от богатството на цялата планета, ще пратим трима човека на Марс, които много ще се надяваме да не се спънат в някакъв камък, като кацам там, защото ще е много копти. Да, т.е. трябва да са много внимателно подбрани хора. Кастинга за такова пътуване, не знам какво трябва да бъде. Човече, 80% от богатството на планетата охарчено от тебе. Накрая се спънеш. Да. Или се задаваш със сламка, не? Нещо е такова, абсолютно. Да. Добре, аз почвам се чудя, има ли смисъл да го водим втория разговор? В такъв случай, защото там ще си говорим, какво имаме, ще правим. Имаме, на Марс, имаме. Не може да отидем до там. Бе. Има огромен смисъл, но пред Венци е дошъл. Да. Тук е. На крака ни е дошъл. Дошъл е момчето. Много интересни неща иска да ви кажа. Но и също така има надежда да отидем, но може би трябва да започнем по подобен начин, както изследвахме космоса около Земята. Да изпратим нещо. Не знам дали знаете, първото живо същество в космоса не е там кучето лайка и така нататък. Ми се изпратили една плодова муха. То, какво си мерли на тази муха? Нямам никаква идея, но са пратили плодова муха. Ние може да почнем с бактерийка, с растеница, да видим. Да опипаме почвата преди да почваме с лошото, нали, веднага хората ги пращаме там. И да видим какво ще се случи. Но имаме двигателите, имаме някакви щитове, имаме необходимите знания за самата планета, за самото нали, междупланетно пространство. Българските дозиметри работят корал всеки ден в тази посока. Нали. Но пусте радиация. Тя е основният проблем. Но тя е един от основните проблеми. Знаеш, общо взето всичките тези прогнози, които ги чуваме, трябва да се отнасяме относително скептично към тях. Чуваме 2035, 2300, Илон Мъск типично в неговия стил. Да, той обещава има неща. Вчера бях в БНР и там аз не следа Илон Мъск. Съжалявам. Разбираемо, ако ме гледа Илон. Сори, брат. Той те следи, обаче. Обаче аз имам други неща да си правя, някакси нямам време за него, но имам наука да си правя, но той беше, водеща ми каза на радиото, че той бил направил изявление, че след 10 години щял да има 1 милион човека мисионери на Марс, разбираш ли. И аз си задавах въпроса в ефир, между другото, може би е било малко нахално, и задавах въпроса, добре, той каза ли на 11-та година колко човека ще има? Защото, нали, готино да говориш такива неща, нали? Той преди обясняваше, че притеснен за човечеството и така нататък, трябва да отидем на втора планета, за да оцелем. Аз не разбирам, що пък трябва да оцеляваме на всяка цена. Има маймуни, които стават все по-умни всеки изминал ден, така че има кой да ни замести.
вече ловят риба, между другото, говорят си. Орангутаните, да. Да, да, ловят си риба, остри си копия. Братовчерите. Не виждам, защо сме толкова ценни като цяло. Но това са моите физични. Говорим друг път за тях. Да, така че, според мен, идеята да се колонизира Марс, даже това според мен е силна идея, но тя не е напълно невъзможна. Може би след 50 години някой ще открие щит. И може би, не знам колко време имаме от сегашния панел, но дискусията, ако има време, може да поговорим за други концепции, които точно заради това рацио, признава се между другото, рацио възбуди интерес в моята катедра. Не защото рацио е просто едно страхотно събитие, ами рацио ми зададе един въпрос, който аз осъзнах, че не знам отговора. И въпрос може би ще го дискутираме в дискусията. Ти ще кажеш как сме за времето. Но не знаех очевидния отговор. И се обадих на най-видните доценти от моята катедра. Има много големи мозъци в България. Между не си мислят, че тук не се прави наука. Има страшни, невероятни хора има. На световно ниво. Просто тук има други обстоятелства. И той ми каза, това е много интересен въпрос. И аз не знам отговор. Започваме да разсъждаваме. Почваме да смятаме някакви енергии. Почваме да смятаме някакви функции на разпределение. Шестмерни, тримерни. И той каза, леле, аз ще трябва да помисля. Защото той, спекулирахме около час по телефон и той ви каза, това ще трябва да го помислим. Айде да го помислим. Така че е много възможно, точно заради дискусията около рацио, да възбудите един цял нов клон на изследване в нашата катедра. Добре, искаш ли въпроса да го запазим в тайна и да го видим по време на дискусията? Да. Аплодисменти за Стоил, дами и господа. Мерси, мен. Моля. Окей, хора, 10 минутна почивка и продължаваме с Венци. Окей, приятели, продължаваме с втората част на нашето събитие. Както казах в началото, ще разговаряме с Венци Петров. Венци е астроном и популяризатор на науката. Моля да го посрещнем с аплодисменти. Заповядай, Венци. Аз не знам има ли смисъл. И аз не знам има ли смисъл, да. Това физиците са голям килчой, разбираш просто. Да, един от недостатъците от това постоянно се говориш с учени, колко често споменават репликата не знам, не съм сигурен, трябва да почакаме. Евентуално, може би. Да, да, някакси не ни позволяват да мечтаем, да му се не види. Да. Добре, предлагам да започваме. Виждаме, че има още хора в движение, но да гледаме да си спазим малко времето. Така, сега, Венци, след като Стоил ни каза защо няма да отидем до Марс, отишли сме. Смисъл всичко забравено в финала. Да си представим, че всичко се е случило както трябва и в крайна сметка успяваме да стигнем до там. Какво е първото нещо, Венци, което се случва? Всъщност първото нещо, естествено, като първото нещо, което правим всеки път, когато сме на ново място, това е да се забравяме финала на презентацията на Стоил. Той каза много хубави, много смислени неща, разбира се. Стигнали сме до там. Естествено, първото нещо, което правим, кацаме, гасим двигателите, херметизираме костюмите и излизаме да се огледаме. Когато сме на ново място, винаги се оглеждаме, излизаме навън. Само ако може да помоля да заредим първия слайд. Окей, от тук нататък аз... Искаш ли леко да го завъртим, за да виждаш все пак? Не, аз съм окей. Аз окей съм ли окей. Си виждаш? Добре. Аз съм ги правил, така че се надявам, че ги знам. излизаме навън. Това правим като кацам на Марс. Въпросът е, че това навън е много, много странно и много... много различно от може би от тая масова представа, която ние имаме. Защото Марс е, не се замисляме, не го осъзнаваме винаги, но Марс ни е много, много ни е вграден в, без да звучи претенциозно, в ДНК-то като цивилизация. В смисъл, той винаги е бил някъде много близо до нас. Нали, чели сме книги, трилогията за Марс, марсиански хроники на Рей Бредбъри, гледали сме Зов за завръщане, всеки малко ли много е чул за тези така мистификации, каналите на Марс, марсианското лице. И някакси това създава едно такова усещане, че Марс е една много... една много готова алтернатива. Деца казва, ако преодолеем всички тия кошмари, за които Стоил ни разказа, кацаме и сме готови. Почваме да живеем на Марс. Всъщност, реалността е много, много различна. Да не говорим, че сега и покрай марсианските емисии, и американската, и китайската, някакси се създава едно такова усещане, че веднъж стигнем и до там, ще ни бъде, може би,
достатъчно лесно да го заселим, докато всъщност не е точно така. Добре, ти много правилно посочи, че действително много ни е близък Марс. Не само като, нали, от гледна точка на популярната култура. Марсианеца вече съм гледал 20 пъти с хлапето. Обича да гледа как човека съди картофи. Ще стигнем и до картофи. Ще стигнем и до това, да. Тие специфични картофи. Да. Действително в нашата така интуиция и начин на мислене за Марс е загнездила представата, че е много достъпен. Освен, че е близък, е и много достъпен. Но нека да очертаем. Ако искаш първо да започнем, преди да почнем да говорим за разликите, нека си поговорим малко пък за приликите между Земята и Марс. Пък после да разгледаме защо е различен. Ами всъщност да, има неща, по които Земята и Марс си приличат. Най-малкото и двете са планети от така наречения земен тип, т.е. те са скалисти, можем да стоим на повърхността. Това не е Сатурн, който не ще пропаднем от единия до другия край. Възрастта им е приблизително еднаква, което разбира се не е очудване. Те така или иначе повечето планети от Слънчевата система са образувани по едно и също време, там 4,5 милиарда години. А Марс има наклонна уста. Например, за разлика от Венера, което означава и то много близък до Земя, което означава, че на Марс има сезони. Да, една марсианска година е два пъти по-дълга, почти два пъти по-дълга от Земната, но има сезони, което хич не е маловажно. А марсианското денонощие е много, много удобно, много близко е до Земното. За разлика от Венера, например, където един ден е 60 дни, една нощ също толкова, доста неудобно, освен ако човек не обича да поспива, 60 дни би трябвало да стигнат. Но всъщност, извън шегата, това е изключително предизвикателство за организма. Марсианско денонощие е само с 40 минути по-дълго от земното. Тоест почти идентични са нещата като като параметри, но... Само ако позволиш да те прекъсна за една секунда... Аз така иначе се зареда следващия заради слайд. Заради си слайда, да, докато аз отворя скобата. Защо каза, че е важно и е хубаво това, че има сезони на Марс? Ами защото това ни позволява всъщност, сезонността е изключително важна. Сезонността позволява да има равномерност в целогодишния цикъл, в който живеем. Mm-hmm. Защото в противен случай е изключително трудно да... Нали, много големи са екстремите, когато няма сезонност. Тоест, mm-hmm, сезонността на една планета позволява климата да се придържа като цяло. Да, разбира се, има студена зима, има топло лято, но позволява да се придържа през тези междинните сезони, като пролетта и есента, да се поддържа един сравнително по равномерно разпределение на екстремите и на амплитудите. Така че ние сме свикнали. Всичко, което сме ние, е функция на това, което е Земята. Нали, оттам идва и важността, защото денонощният цикъл е важен за нас, да има ритмично редуване на ден и нощ, защо е важно да има сезони и така нататък. Това са просто... ние сме се случили тук и затова се опитваме навсякъде да търсим и да си създаваме условия, които са идентични на земните. Да. При все, че и собственото ни поведение сякаш е продиктувано от факта, че дори и тук не се чувстваме много на място. Нали? От много ранно време се обличаме, гледаме да се защитим поняк. Ние сме астронавти на собствената си планета. Да, разбира се. Някакво ниво на адаптация винаги има. Не може да е идеално. Нали? Не може всички да сме там, къде беше в тези, примерно, Доминиканската република, където е винаги 23-4 градуса и така нататък. И тук не е лошо, нали? Става си чудесно. Сравнение с Марс особено. Защо е жесток Марс? Ами защото да, това, до което стигнахме, че разликите обаче също са много съществени и то, за съжаление, точно в някои ключови параметри, които са свързани с това да оцелее изобщо какъвто и да е земен живот. Не само хора, ние живот и здраве, ако не сега в дискусионния панел ще стигна до това, нали, дали е задължително точно, нали, хората да са живота, който съществува на Марс. Но Марс е много по-студен, изключително по-студен. Почти 75 градуса средна температура. По-ниска, но това е най-малкото. Температурата може би е най-преодолимия проблем. Марс почти няма атмосфера, сравнено с Земната. Има, но тя е като налягане под процент от Земната. Между другото, атмосферното налягане е много често пренебрегвано. Така като си мислим какъв е проблема с Марс и казваме да, там няма кислород, което е вярно. Да, много студено е. Да, гравитацията е само 40% от Земната. Да, няма течна вода на повърхността и така нататък. Обаче не се мислиме, че ние пак като функция на това, което сме, ние можем да живеем само при определено налягане, което на Марс практически не съществува и точно заради това в момента единственият вариант е да живеем и в херметизирани помещения, херметизирани костюми, когато излизаме на повърхността и така нататък. Иначе в противен случай се раздуваме като една риба, всички са виждали японската, която, нали, като излезе на по-, а, на по-
по-плитко в водата, просто се раздува като балон. Това е също, което се случва с нас и когато, примерно, не дай си Боже, ако случайно се разхерметизира космическия кораб или самолет на голяма височина, ние започваме да се раздуваме. Кръвта ни кипва. Хубава картина нарисувах, но както и да е. Практически се върната. Но да, на Марс би се случило нещо подобно. Но пък иначе е красив. В смисъл, ако си падаш така по-малко по... пустинни и не до там зелени пейзажи, човек спокойно може да го сбърка и със снимка от някоя земна... Прилича място на Земята, да. Да. Това са, между другото, аз си все стая снимка си циркулирам, защото тези върхове, които се виждат, тези хълмове, се казват Twin Peaks. Twin Peaks? Да. Това е реалното им. Да, ами... Не е с агент Купер, но да. Защото няма достатъчно причини да си изправят косите. Да, не са в кадър по така. Добре, сега, очевидно е, нали, Марс е чущ свят, имаме редица проблеми, с които трябва да се справяме. Как бихме заходили към решаването на тия проблеми? Какви са първите практични проблеми, с които бихме се сблъскали? Реално? Ами, да. Ако говорим за колонизация, не говорим, нали, някой да кацне и да излети след няколко часа. Ами след няколко часа не е това, след малко тя първата колонизация малко или много ще е така. Поне според част от визионерите на този процес, говорим за прекарване на определено време. Но сега ключово според мен е изобщо за това и да говорим за колонизация на Марс е, че ние сме много проклети, ние сме много упорити, ние обичаме да ходим на места, на които ни е кофти, необяснимо. Примерно Антарктида. Това всички тук вероятно са си мисли, гледали са ни красиви научно-популярни филми заснети в HD, ма колко е непокътната природата, колко е девствено, колко е страхотно, последното неразвалено от човека място. Да, неразвалено, защото е зверски студ, защото е 6 месеца нощ, нали? Никой нормален човек не си мечтае за нещо подобно, но по-настоящем, нали? Обаче ние отиваме там, мъчим се, напъваме се, строим, намираме си причини и оставаме. Ние оставаме, ние винаги оставаме, ние сме такива. Уж за малко само да погледнем, да видим, ще се върнем. Обаче в момента, освен тези, нали, периодичните, които са в летния сезон и които са много по-масови, но в момента по-настоящем около няколко хиляди човека живеят целогодишно на Антарктида. Мисля, Антарктида има в момента няколко хиляди човека, които нон-стоп са там. Та на Марс е горе-долу също, само няколко стотин пъти по-трудно. Нали? Трябва малко да увеличим мащаба на нашите. На Марса са 1 милион, нали? Да, той ми отнема малко. Рано или късно, ако успеем да ги транспортираме, но да, шегата на страна, ясно е, живота си иска определени неща. Трябва да дишаме, трябва да имаме вода, трябва да се храним и трябва да се подслоним някъде. Това е което имаме да борим, за да заселим Марс. Добре, какви са решенията? Предполагам, много от тях са и естествено следствие от точно това ни стремеж и ние да обитаваме места и на Земята включително, които не са много, много обитаеми. Така че, вероятно, имаме някакви заемки. Ако погледнем като пустина, вероятно ще заимстваме нещо от бедуините. Не знам, от Антарктида пък ще вземеме други решения. Но нека да поговорим малко всъщност за решенията на тия проблеми. Ами, те се каза степенувани по важност трябва да са. Стоил много хубаво Деве каза нещо, което ми хареса, аз директно ще си го открадна, че всъщност за всичко, с което се сблъскваме на Марс и бихме се сблъскали, ние научен проблем нямаме. Тоест, ние имаме решение за всичко, имаме обаче инженерен проблем. Тоест, имаме проблема, нямаме технология, която не сме измислили. Въпросът е обаче тази технология да бъде приведена в мащаба, който ни е необходим, и освен това да бъде приведена в този мащаб реално на място. Защото ние, ще ви кажа след малко за някои неща, доста от технологиите ние сме ги пробвали вече. И те при определени условия, симулирани тук на Земята, работят. А въпросът е, че обаче, че ето, както предполагам и голяма част от хората, които са тук, защото са сигурно с интерес в тази посока, видяхте, когато преди колко вече мина месец и нещо, когато Perseverance трябваше да вземе първите проби от марсианската повърхност, там от реголита, се оказа, че има някакво странно свойство, което технологично всичко уж работи. Колбичката там, дето събира, е празна. В смисъл, уж слага нещо, вътре няма нищо. И ние сега тук стоим и гадаем. Защото в крайна сметка, ние това малко си го представяме, че благодарение на технологията може много лесно да придобием реалистична представа за един много далечен обект. Обаче факт е, че колкото и да сме напреднали, колкото и да сме технологично развити, докато не си стъпил на място, докато истински жив човек със съответните уреди и устройства не е проверил, не може да разбере как точно се случват нещата и какви са проблемите, с които се сблъскваме. Иначе кислород, да, категорично ни е необходим. Всяко нещо, което ни е необходимо, ние имаме два варианта. Може да си го караме от Земята,
което обаче е въпрос на цена, защото всеки килограм изпратен в космоса има определена стойност. И втория вариант, естествено, може би по-дългосрочно смисление, да се опитваме по някакъв начин да си го произвеждаме на място. Бъдещите колонизатори да го добиват там от наличните ресурси. Да, кислород можем да си правим. Един от експериментите точно на Perseverance, който аз споменах преди малко, МОКСИ се нарича, там съкращение от производство на кислород на място и така нататък, а който произвежда, и даже експериментът беше успешен април месец, успя да произведе, мисля, че около 5 грама кислород. А това е експериментална установка. Mm-hmm. В смисъл, дори да работи с пълен капацитет, МОКСИ може да произведе за един час толкова, колкото човек може да издиша за половин час. Нали, малко даже да си захапал там източника на кислород, няма да ти стигне, но имаме идеята. Важното е да е приведен в мащаба, който не е. Както каза, инженерният проблем трябва да решим. Да, да, да. По същия начин има и други, освен технологията, която използва Perseverance, и в плановете на SpaceX, например, се използва това, което в момента работи и на Международната космическа станция, прословутата реакция на Сабатие, която изчиства въглеродния диоксид, добавяме вода и я превръщаме в кислород и в метан. Готиното да я превръщаме в кислород и в метан е, че кислорода, освен че можем да го дишаме, той е необходим за ракети, които евентуално биха могли да връщат обратно съответно порцията за селници, които прекарват определено време и свършат обратно на Земята. Така че това също е реакция, която ние познаваме как работи. Въпросът е да измислим как да работи практически на Марс. Вода, ако успеем да заредим следващия слайд, чудесно. Вода на Марс също има. Езерца и рекички. Но има вода. Това е карта, направена от ExoMars. Сега, дето се казва, европейците успяваме от време на време да постигнем някакъв успех, защото ExoMars е... Да, назад сме в космическата надпревара в момента, за съжаление, но ще наваксаме. Имаме амбиция. Това е карта, която показва... Това всъщност е карта, която показва наличието на водород, но водородът категорично е сигнал за вода под някаква форма. Полярните области са най-богатите. Северния полюс има шапка от воден лед. Южния също, но под шапката от сух лед. Сух лед е нещо, което много често се използва. Хората го казват, но не винаги знаят какво е. Това също е въглероден диоксид в твърдо състояние. А това, което е в останалата част, аз не знам дали точката ще светне точно върху, не, няма да успее върху телевизора, разбира се, но останалите, които са повече към екватора, това са водни молекули, които са заключени в кавички в марсианската повърхност, така наречения реголит. Така че има вода. Ако нагряваме, коземем, изкопаем въпросния реголит, нагреем го до достатъчно висока температура, водата, разбира се, се изпарява, след това я кондензираме, втечняваме, не е нищо сложно. Допълнително тази вода можем чрез електролиза отново да изличаме кислород от нея. Така че в крайна сметка ресурса е там, въпросът е да знаем как да го добиваме. Да успеем да го добиваме на място по-скоро, не да знаем как, ние знаем как. Да, и всеки един от тези процеси или реакции, които описа, всъщност изискват немалко количество енергия. Казваш да нагреем реголита. Сега не знам до каква температура трябва да се нагрее реголита. Ако искаш да обясним какво е реголит, това е изключително дребен прах. Това е всъщност, реголита се използва много често, се среща като термин, не само по отношение на Марса, Луната също. Това на Земята също го има. Между другото, обикновено в пустинните региони, това е много смесица от много ситен прах. Сега той е с различен състав. Зависи от това какъв е принципно състава на съответната планета, но това е особено за планети като, нали, и като Марс, и като Луната. Сега Луната е спътник, ма тя на практика си една малка планета, с която разполагаме в съседство. Поради липсата на гравитация, например, те са много по-често бомбардирани и много по-активни. И на практика това е повърхността на планетата, но тя е раздробена на много ситни частици. Дори, между другото, и космическите лъчи, за които Стил говори, радиацията, колкото е да е дребна и невидима, когато тя непрекъснато бомбардира с тези заредени частици повърхността, тя я раздробява. Допълнително. Да, и реголите до такава степен. Така че да, това е. Видяхте на предната картина, това е една така много ситна смесица от, между другото, прословутите марсиански
прашни боли, mm-hmm. които съществуват. Те са именно от този прах, който се вдига в тънката атмосфера и обикаля понякога с години, да. Циркулира, обикаля повърхността на планетата. И макар, че реголита е доста сериозен проблем, отново инженерен проблем, тъй като чупи апаратура, да. Влиза къде задръства ли не. Задръства превозни средства и така нататък. Да, едновременно с това обаче в него се съдържа включително и вода. Ами това, с което разполагаме, да. Да, и потенциалните това... материали, дори да точно си строим така. Някакви сгради, да. Но отново да се върнем на темата на енергията, защото всяко нещо, което искаме да направим, изисква нещо. Да, ние сме енергийно базирана цивилизация. Да. Трябва ли ток? За добро или за лошо? Как ще си закараме този ток там? Как ще го произведеме? Масовата представа... Ядрен реактор. Не, масовата представа обикновено е за соларни полета, когато говорим за космоса. Защото аз също нямам представа какво той ще покаже. Предварителните ни разговори са, нали, много изключително. Има изненада и за теб в край. Да, набелязваме си някакви точки, така че нещата и аз също ги виждам за пръв път, само да знаете. Сега. Много често в представите, изобщо в космоса, е ясно, че ако има безкрайен източник на енергия, това е съответната звезда, която е в съседство. Но с Марс е малко проблемно, поне към настоящия момент, защото първо Марс получава доста по-малко слънчева светлина от Земята, около 40%. Второ, въпросните прашни бури сериозно намаляват капацитета на всякакви полета от соларни панели, т.е. ако в бъдеще ние подобрим това, което имаме като технология, вероятно няма да е съществен проблем. Но по-настоящем най-реалистичният вариант за добив на електричество е добрия стар ядрен реактор. Като разбира се, обаче той трябва да бъде леко модифициран, най-малкото да бъде така направен в малко по-портативен вид, за да можем да го използваме на Марс. Това, което виждате, е една концепция. Всъщност концепция е изображението, иначе реактор е сравнително реален. Изработен специално по поръчка на НАСА, нарича се KiloPower, тежи около около тон и половина, извинявайте, и предполагаемо 4 или 5 подобни реактора. Сега не, че тон и половина е малко, защото казахме в космоса всеки грам и килограм е много важен и много ключов, но 4-5 такива би трябвало поне в началото да могат да схранят една скромна колония от примерно от 10 на човека, които да поддържа. Много е важно да не забравяме, че на Марс електричество не означава само удобство, печка да си сготвим, светлина и така нататък. На Марс електричество означава кислород и вода, нали? Което е изключително важно да не забравяме. Извинявай, съвсем дилетантски въпрос. Ядрените реактори, ние тук ги охлаждаме с вода обикновено. Там няма да ги охлаждаме, защото това, което е хубаво, че загряват, ето това, което се вижда отгоре, което изглежда малко и то самото като слънчев панел, това е всъщност радиатора, през който се охлажда. Ние тая топлина, която излиза, ще използваме. Ние ще използваме да си загряваме хабитатите, защото там е ни доста неприятни градуси на Марс. Така че там ни е окей, че греят. Да казваш 5-6 такива реактора, каква... Като първоначално решение, да. Знаеш, необходимо е... Не знам, аз по това съди, като кажем ядрен реактор, обикновено си представяме доста сериозно количество енергия. Ти тук говориш за 5-6 реактора. Един. Да, за... само като за начало. Да. Добре. Тестване, между другото, реактора работи, не е съвършен все още. Има какво да се изпипа, но е в доста напреднала фаза и наистина се залага. Сега това е разработката, която е най-популярна в медийното пространство. Не знаем междувременно нашите руски или китайски братя какво разработват, защото те си мълчат, нали, в повечето случаи, не са медийно активни като американците, но това не означава, че, нали, нямат амбиции в тази посока, но, нали, дори да не е конкретно това решението, почти сигурно ядрена енергия е това, на което ще разчитаме, за да захранваме, поне в близко бъдеще марсианска колония. Добре, сега представям си, че този ядрен реактор, това няма да е в един голям кораб, предполагам. Вероятно ще е някакъв поетапен процес, в който закарваме компоненти там и те се сглобяват на място. Така ли си го представяме това нещо да се разгърни? Повечето теоретици на марсианската колонизация всъщност говорят точно за предварителни полети. В повечето случаи преди изобщо да стигнем до пилотиран полет с хора, ще трябва да сме изпратили някакви мисии, които са автоматизирани, да пуснем някакви марсоходи, някакви роботи, които да сглобят някакви неща предварително и така нататък. Да закрам PlayStation, това. Машината за задължително. Тези неща, да. Значи без другите неща, според мен. Той психологически елемент отново ще е много важен, със сигурност ще стигне и до там. Нямат ли ги тези неща там хората? Вероятно ще Така е. Мисля, видяхме какво стана с Мат Деймън по едно време, нали? Почна въртя един диск там.
там от 80-те. Хората обичат да с се диско. Да. Добре, говорейки за него, аз не знам, защото ми е втълпен в момента в главата, да, но отново... Не можеха някой друг да не гледа тази, сигурно сте го виждали колко там през всичките филми, в които участва и марсианци и така нататък, колко пари е похарчила американското правителство да спасява Мат Деймон непрекъснато от нещо. Много често е в подобни роли, така че да. Точно така. Въпросът в основата на филма беше именно неговия стремеж, усилия, опит да оцелее. Да. И един от основните проблеми, с които той се сблъсква при все, че всички останали неща бяха решени по един или друг начин, да, беше проблема с храната. Спомняме си, яде картофи ще дълго време. Какво показваш? Да, видим. Ма ти си ли го подготвил ли? Ще гледаме сцена. Да, но... Или загубихме... Секунда. Да, ето го. А това е от филма ли? Да, това са картофите, да, как? Да. Между другото, картофите са доста проблематична култура, в реалност се оказва. Говорихме за кислород, говорихме за вода. Разбира се, храната също е нещо, което, без което няма как. Растителна ще ни е диетата. Другото е много скъпо. В смисъл, стековете ще са зверски скъпи на Марс. Защото ще трябва да си ги караме от тук категорично. Освен ако не едем насекоми. Това ни е животинския белтък, който можем да използваме. Ферми от насекоми. Знаете, то се говори и за, не само за Марс и за Земята, че, нали, насекомите са бъдещето на земните диети. И цяло събитие имахме тук на този покрив за това. Чудесно. Ако преодолеем малко така психологически, който го има, разбира се, някои хора може да го нямат, но, нали, щурци, скакалци и така нататък. Но да, растителна диета, защото, казах, теоретично, не само теоретично, през експерименти, излизайки извън темата за марсианеца и картофите с човешка тор, култури се държат доста прилично в симулирана марсианска почва. Тоест нещо, което тук на Земята, от Хавай обикновено, което е с много подобен състав на марсианския, дава доста добри резултати. Даже, между другото, има нещо интересно, тъй като гравитацията на Марс е доста по-слаба. Всъщност, там с същото количество вода ние можем много по-ефективно да поливаме, защото, нали, тук като полеем водата рано или късно, по действие на земната гравитация слиза в по-долните слоеве, които не са смислени и полезни, докато там просмуква доста по-бавно. Теоретично. Мисъл, освен Мат Деймон, никой друг не е гледал култура на нещо растително на Марс. Но домати, ръж, маруля дори. Нали, марулята е много ценна, между другото, защото е зелена. Така създава едно усещане за свежест и се предполага, че тя ще има много такъв... нали, чисто психологически много добър ефект върху, нали, ще бъде някакъв лукс, някакъв деликатес. Оранжерии, разбира се, и изкуствена светлина. Защото слънцето свети, както казах, молодея по повод на соларните панели, свети доста слабо. Нали, обикновено сравнението, пък той от снимките е видимо, нещо като късен следобед на Земята или зимен ден в голям град и така нататък, така че трябва да им посветваме на тия плодове и зеленчуци основно, за да може да да растат както очакваме. А защо картофите са кофти култура? Ами не дават добър резултат. Също се оказва се, че картофа, колкото и да е спасител, нали, примерно на ирландците и на други такива народи от глад, всъщност не дават толкова добри резултати като добив. Ма той затова Мат Деймон ги тореше. Да, в крайна сметка. Да. И това е. Храната, както казах, ще е основно от растителен характер. Добре, виждаме сега, че тръгвайки да колонизираме друга планета, се появява, проявява се някаква един своеобразен регрес се вижда в това, което ние трябва да правим. Трябва, нали, малко по-архаично, хем високотехнологично, хем малко по-архаично да подхождаме, се връщаме към добри, стари, изпитани методи. Та, когато говорим за това, в какво всъщност бихме живяли. Сега нещата, за които аз съм чувал, са сега, естествено, там ще си строим някакви иглу, нали, камъни, неща или някакви високотехнологични балони. Тук сме говорили за космическа архитектура и така нататък. Но всъщност оказва се, че най-практичното решение е да си влезем под земята, така както сме живяли през 95% от времето. Защото още не сме говорили за нещо, което е изключително важно. Подслона, ама тук не просто подслона, защото трябва къде да живеем и да ни е студено, да има къде да спим нощем. Той стои и говори за радиация и аз ще стигна до там. Марс няма магнитно поле и има изключително тънка атмосфера.
както казахме, под процент от плътността на Земната, което означава, че е доста сериозно изложен както на слънчевата, така и на космическата радиация. И едно от първите неща, които трябва да направим, а защото нямаме материал, който ние от тук готов можем да занесем и в такава степен да ни изолира и да ни предпази. И затова най-логичното решение е да намерим максимално бързо да се зароим някъде, да сложим, нали, максимален слой между себе си и това, което идва от космоса. Така че колкото и да е смешно, може би иронично, като слезем от високотехнологичния си космически кораб, с който току-що сме кацани на Марс, първото нещо, което трябва да направим, е да се върнем обратно в пещерите. Да си изкопаем землянка. Да си изкопаем или да си намерим. Хубавото е, че на Марс можем да си намираме. Популярната концепция е свързана с така наречените лавови тръби или лава тюбс. Това са пещери на практика. Лава тюб звучи малко по-фенси. На практика това си подземни пещери, те всичките пещери са подземни, разбира се, образувани при бързо движение на разтопена магма под повърхността. Имаш един централен поток, който че е бързо, другия се охлажда малко по-бавно и в крайна сметка се получават едни такива огромни тръби и пещери. А понеже Марс е с по-слаба гравитация, просто се предполага, че там те са доста по-големи. Толкова големи, че да могат да приютат един така хабитат с спални помещения, с оранжерии, с лаборатории, които да могат да живеят хората. Иначе такива неща има и на Земята. И даже има един проект, който вие също съвсем скоро ще говорите за него, да. Така наречените астронавтски аналогови мисии. Тоест симулираме на Земята определени условия, които очакваме да срещнем в космоса. Такива лавови тръби, лава тюбс има тук и всъщност експериментите тук са точно такива. Колко бързо можем да разпънем нещо в подобна тръба, на Луната също има такива. Луната също има проблем с радиацията, разбира се. Идеята е, че ние можем да открием такова нещо, да се спуснем, да разпънем там, каквото имаме да разпъваме и тогава си решаваме доста сериозно проблема с радиацията. То е след кислорода и водата най-смъртоносни. Между другото, интересно, че го спомена това с Лава Тюбс. На 10 октомври имаме едно събитие, което така на финала ще разкажа малко повече за него. Така водещия учен, който ръководи всъщност проекта, разговаряхме с него и се оговаряхме да дойде тук. И беше много любопитно, защото си говориме на Zoom някакви неща, нали, за какво ще говориш, за какво не. И в същото време, всъщност, те спускаха в същото време въпросните астронавти в пещерата. И буквално, докато си говорихме на Zoom, и му изпращя локи-токито и казаха, окей, всичко е готово. И ние почнахме да се чуем, що си на кол с нас в Zoom, докато мисията върви в момента. Нали, тогава имаш някакви хора на Луната, но ти имаш време, но си с рациум. И това хуни било скай, не знам. И така, да, в смисъл, пичът е страшно интересен. Да. Така че на 10 октомври, ако някой ви се интересува от тази тема, да заповяда. Да. Нали, симулациите никога не са реалния случай, но пък ако не симулираме и не упражняваме на място, тотално няма да сме готови за това, което ще заварим. Ето, за да сме сигурни и да докажем, че има смисъл да се фокусираме върху това, абсолютно истинска снимка на, нали, така наречените вертикални входове. Това са отвора на една такава лавова тръба в Хелас Планиция. Ти би ли влязал в това? Е, ако съм на Марс, Петко, е би, това е или радиацията, най-вероятно бих сега. Какво да ти кажа? За това всъщност тези от вас, между другото, които са гледали, имаше един доста приличен полудокументален, полуфантастичен сериал, който се нарича Марс. Там всъщност, когато кацнаха, първото, което направиха, беше да разпратят ни такива, тогава изглеждаше много още по-невероятно, но и такива малки дронове, подобни точно на Ingenuity в момента, които трябваше да открият отвори, където, нали, астронавтите, които кацнаха, да могат да се заселят. Е, това е истинска снимка, правена от орбита. И всъщност, точно поради тази причина, Хелас Планиция, това е една огромна равнина, разположена в кратер от сблъсък с метеорит, гигантски кратер, с размери 1600 на 2200 км, втория по размер Слънчевата система. Дъното му е равно и там имаме
открито със сигурност нещо подобно, така че един потенциален кандидат за... Защото, нали, хората искат да знаете Марс, но Марс е истинска планета, може да е по-малко от, от Земята, обаче къде там отиваме, нали? Да. Така че един потенциален кандидат. Точно това всъщност исках и да попитам. Сега явно къде се намират тези неща и къде имаме вода, къде имаме подходящи условия, всъщност диктува това къде първо, кои са местата, които ще изберем за колонизация, да, нали? Къде първо ще кацнем. Имаме ли вече подобни места? Зависи кога. Ние места имаме, зависи кого питаш, защото всеки се опитва да, ако щеш дори да е... Сега, има логика в избора. Ясно е, че ние трябва да търсим определени неща, когато избираме потенциална площадка за кацане. Това е... Сега, когато говорим за Марс, е много странно да кажем надморска височина, защото там море няма, но това е кодировката, нали? Синьото е ниско, оранжевото е високо. Полюсите, там е водата, там е лесната вода, да, там е водата, която буквално е на повърхността, макар и в замръзнало състояние, обаче това е единственото, което полюсите имат, защото там е, все пак те си полюси, там е изключително студено, затова според всички, които се занимават малко по-сериозно с идеи за колонизация и стигане и живот на Марс, по-скоро се насочват в екваториалните области. Нали? Там ще трябва водата да я вадим от регулите, както се разбрахме, но пък там е по-топло. Всъщност на марсианския екватор през марсианското лято температурата е даже по-висока от тази в момента. 20 няколко градуса, така че е сравнително окей за определени периоди от време, разбира се, когато слънцето грее. Колко дълго е марсианското лято? Два пъти по-дълго от земното. Както и марсианската година, два пъти, ма и зимата е два пъти по-дълго. Така, да. Не се размечтава и прекалено много. Освен това, екватора е привлекателен и с нещо друго, нещо, което, разбира се, Истоил би могъл да обясни в доста повече детайл. Не случайно на Земята голяма част от площадките, от които изстрелваме ракети, са разположени около екватора. Това е заради въртението на планета, центробежната сила. По-лесно е оттам. Нали? На Европейската космическа агенция Космодрума е в Куру, в Френска Гвиана. И Кейп Канаверал е сравнително близо до екватора. Сега Байконур не е, ама те са винаги различни руснаците. Така, че те не... Освен това, зависи в каква посока изстрелваме. Така, да, аз съм честен, аз съм специалист по орбитална механика и ракетостроене, но всъщност, ако решим да ги връщаме тия хора периодично, е по-удобно да излитат някъде близо от екватора. Така че обикновено е там, сега там в какво се пада, ваше ляво, не се вижда съвсем, но на SpaceX идеята е някъде там да се кацне. Еребус Монтес има едни възвишения и Аркадия Планиция. Те имат няколко набелязани места там по критерии, които трябва да покриват, да има определена температура и така нататък. Но това, за което аз говорех, ето тук това голямо синьо петно, което се пада долу в дясно, в южното полукълбо на Марс, това е Хелас Планиция, за която аз говорих преди малко. И тя има едно много съществено предимство да бъде избрана хипотетично за място на бъдеща колония. Не само, защото там сме открили дупка, в която да се скрием, а защото всъщност тя е на около 4 км по-ниско под средното равнище на Марс. Какво означава това? Това означава, че след като повърхността е ниска, това означава, че над нея просто има повече атмосфера. Да, от тая същата тънка марсианска атмосфера, ама са цели 4 км повече. И предполагаемо там радиацията, която облъчва повърхността, е 40% по-малко. Пак е опасна, пак е смъртоносна, но все пак е 40% по-малко и имаме все пак 40% по-малко така опасности, от които да се тревожим. Допълнително повече атмосфера означава и малко подпомагане на кацането. Тези от вас, които са следили в реално време Perseverance, знаят, нали, за там 7-те минути ужас и така нататък, и как само с парашут не става, трябваше да има и ретродвигатели, ама това е един малък курет. Това си представете, ако трябва да кацне космически кораб с хора, с оборудване и така нататък, всеки сантиметър от тази атмосфера е много, много ключов за това да могат да кацнат, нали? Да кацнат не така еднократно и с замах, нали? Да могат и да слязат от кораба. Така че, дет се казва, този огромен кратер е доста подходящо място. Много интересно на Марс какви крайности имаме. Този най-огромен в Слънчевата система кратер и най-голямата планина всъщност в Слънчевата система. Този вулкан. Малко го на второ място остана, вече все по-околито. Да. Колко високо беше на Марс? 20 км? 22 км планина е. Да. Обаче там има нещо интересно. Ние си го представяме много яко, както погледнеш, представиш си каква панорама. Да. А само, че Олимпус Монс е много
плосък като наклон. Ти ако си на върха на Олимпус Монс, не разбираш, че си на върха. Просто толкова е плоско, че хоризонтът ти скрива, нямаш, не е описка гледката. Не е... Той прилича по-скоро на този камък в Австралия големия. Ми дори не е срок не прилича. Не, ти си на някакво място, ти си на 22 км, но като погледнеш, виждаш някакви безкрайни оранжеви поляни. Е, това е разочароващо. Да. И съжалявам. Поредното. Мерси. Явно тая вечер ще громим, да. Ще громим представи. Да. Добре, да, на... имаме яснота къде кацаме. Ясно е, че ще го направим поетапно най-вероятно. Имаш ли нещо друго за показване? Извинявай да не те, защото пак не съм наясно. За... Да. Това са хабитатите? Това са хабитатите на Mars One, защото си говорим за... За Мъск. Е, значи, Стоил се изказа малко тук да го хвана и него, не в физиката, но в така мисиите свързани до Марс. Всъщност, Марс Уан си е съвсем... има, ние както тук сега си говорим, седим и си говорим така малко хипотетично, абстрактно, размечтали сме си. Има си компании и организации, които много сериозно седят и си определят и графици и така нататък, mm-hmm. как ще ги покорим, какво ще се случи. Ние говорихме, че има и предварително изпратени полети. Mars One, всъщност преди стигнем до Mars One, Mars Society, което също Стил спомена, те са малко по-сериозната организация. Те са така малко по-научно ориентираните. Тяхната идея е, че ние трябва да тръгнем за Марс максимално рано. Не да седим и да търсим идеалното решение. Те твърдят, че с технологиите, които имаме в момента, вече можем да изпратим първо един подготвителен полет, след 26 месеца да изпратим 4 човека, а те ще се върнат след това обратно, ще идат други 4 и така малко на щафетен принцип. Няма да е точно колония, но ще е постоянно присъствие на Марс. И така по научни конференции, TED събития, те много упорито си да не се опитват да се преборят за тази идея. Mars One са интересни с друго. Mars One са Big Brother на марсианската колонизация, защото те са една така организация, създадена в Холандия, с много впечатляващ сайт, с едни такива интересни визи, нали, визуализации, с много добре разписан и детално разписан подход. И тяхната идея беше, те започнаха реално да набират доброволци, т.е. хора, които да бъдат включени в селекцията за първия полет до Марс. Даже, ако не ме лъже паметта, мисля, че не ме, имаше дори в българските медии, имаше новини, дори няколко човека българи бяха част от тази предварителна селекция. Подготовката щеше да бъде предавана в реално време, тренировките и така нататък. И затова казвам Big Brother. 2019 година фалираха Mars One. Сега там вече малко е спорно дали е било замислено като някаква пирамида изначално или просто едно добро намерение, което обаче не е управлявано достатъчно добре, но в крайна сметка, нали, ето виждате, даже и в марсианската колонизация си имаме някои такива, вече имаме и неуспешни и провалени проекти. А SpaceX ли са най-напред в играта в момента? Ами да, поради проста причина, независимо дали харесваме Мъск или не, това е въпрос на наличен избор, който всеки един от нас прави, но те с най-голяма степен комбинират двете основни предпоставки. Първо да говорят за това, че искат да го направят, което, нали, Мъск не спира да прави, и второ да имат поне приблизително така да са близо до това да построят ракета и космически кораб, с който можем да стигнем. Дори Mars One, между другото, и Mars Society, много често говоряки за своите проекти и на конкретния въпрос, добре, хубаво, аз какво ще стигнете до там, говореха за това, че разчитат на сътрудничество с SpaceX. А дали SpaceX биха решили от бизнес гледна точка да продадат свои ракети на някой, който да ги изпревари, според мен е доста, доста спорно, но сега не се знае. Но да, SpaceX имат друга идея, която не звучи задължително лошо. Сега дали ще бъдат 1 милион и след колко време, това не е най, може би най-същественото, но те се опитват много да говорят и поне Илон Мъск говори за това да намалява непрекъснато цената на полета до там. И това ще позволи да направи колонизацията на Марс новото покоряване на Запада. Нали? Както едно време сме поколили Америка, така сега да го направим с Марс. Той говори за 500 000 долара и дори за 200 000 долара. Сега 200 000 долара, нали, ако някой ги има, чудесно, не е толкова това малко. Това е гърсенера в дружба. Да, или в манастирски ливади, примерно, така че не е чак толкова скъп, ако стигнем до там, разбира се, защото в момента порядъците са много, много по-високи. Но да, той говори, както каза Стил, за 1 милион човека, той говори за непрекъснати полети, буквално като един влак, който да се движи напред-назад. Общо взето 10 транспортни полета към един с заселници и така. Добре, твоята прогноза каква е?
Аз съм стил, какво да кажа. Аз се бях приготвил да кажа нещо. Ми не знам. По-лесно, и, по-лесно за мен и по-полезно за тебе ще бъде да ме опиташ за числата от тотото. Нали? Мисля, че така, имам шанс повече да ги, да ги позная. Преди 5 години много усилено се говореше за 2022-2024. Сега е ясно, че това е абсурд. Аз се си мисля, че може би в нашия живот, дет се казва, може би някъде около... Сега, когато говорим за това, кога ще стане, е много важно да направим уточнението, да, го, да, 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 да уточним дали говорим за това, кога ще стане и задължително ще е успешно, mm-hmm. или кога ще пробваме да го направим. Колкото и страховито и тъжно да звучи, но въпросът е все пак да, да пробваме. Аз ми се ще да вярвам, че няма да е чак толкова напред във времето. Може би, знам ли, 2040-та и 50-та година може и да някой да опита. Сега, както казваше Брус Уилис в... или не Брус Уилис, някои от другите герои в Армагедон, нали, като заминаваха, на всички след това ще ни кръстат гимназии, така че деца казва, нали, може пък някой ентусиасти от тая гледна точка да реши да, да пробва. Но категорично интересни, интересни времена са последните 10-ти години. Нали, от преди 50 години от преварата за Луната не сме имали толкова обществен интерес и ентусиазъм по принцип към космически програми. Просто, нали, онова поколение имало Луната, ние имаме Марс. Дами и господа, аплодисменти за Венци Петров. Окей, дами и господа, дойде време и за дългоочакваната дискусия и да отговорим на мистичния въпрос. Кой аджаба е този въпрос, който е така хванал в шок и ужас цялата катедра на Стоил? Стоиле, тука ли си? Заповядай. Избягай, сега ще дойде, да. Венци, заповядай. И ти отново да припомня, сайтът е sli.do с хаштаг Марс, за да задавате вашите въпроси. Видяхте ли Юпитер? Вижда ли се? Вижда ли се хубаво? Много, много е впечатляващо. Юпитер е лесен, вижте Плутон. Между другото, хора, е там, виждате ли, има един червен часовник? Къде? Е там, вижда се. Да? Виждате ли? Сега ще се смени температурата, виждате ли колко е? 20 градуса, защо? Това го пропусна, да. Защо? Защо е 20 градуса? Но много се надявах Венци да го каже, но на екватора, на обяд, на Марс, на екватор, температурата е така. Сега се представете, сме на Марс, на обяд, на екватора, лятото. Супер е! Отиваме! Ме малко сухичко, ама да. Стоиле, кажи сега, кой е този въпрос, който хвърли в ужас твоите колеги от катедрата? Това е много интересно. Между другото, хора от публиката ме питаха, ще ни кажеш ли какъв въпроса? Не. Трябва да тръгваме, ама ще останем, за да разберем. Сега първо ми кажи, той строго технически ли е въпроса и ние ще разберем ли за какво става въпрос? Ще разберете, но обаче трябва да помоля колегите пак да пуснат оная схемичка с корабчето, с магнитните полета и с частиците, които се опитват да ни ударят. Възможно ли е? Джорджо зад пулта ли е? Ето го, и него го провикахме. Сега го зареждаме. Може би трябва да стана, за да обясня. Може ли? Ако... Не, не може, Стоиле, не може. Аз знаеш, че съм бунтовник. Така. Ако може обаче с частиците, които... така, супер. Сега, в моята катедра, радиофизика, на някой говори ли нещо? Ние сме плазмисти. Така наречените, ние занимаваме с физика на плазмата. Плазмисти сме. Плазмоди някакви. Това е другата тема. Сега, представете си, има някаква сравнително бавна частица, която идва тук, започва да се завърта. Тя не си губи скоростта, ние просто сме сменили посоката. Тоест, тази частица започва да си пътува с нас до Марс. Тази частица е положително заредена. И всички други вредни частици, които искат да дойдат към нас, пак са положително заредени. Ние си говорим как се предпазваме с магнитно поле, но забравяме да уточним, че има и електрично поле. Вие знаете, еднакви заряди се стараят да се отблъснат. Сега се представете следното. И искам да един голям дисклеймър на български, не знам как е думата, съжалявам, да направя, че това е в резултат на един час разговор с един от доцентите в катедрата, доцент Стилян Лишев, изключителен мозък и е баскетерист, между другото, няма значение, много готин човек, много млад.
С него проведохме разговор, обсъдихме всички възможни варианти. Добре, ние се занимаваме с плазма. Не може ли да използваме плазма, за да се предпазим? Нали, земята, магнитното поле на земята не ни предпазва на 100%. Предпазва ни също така и атмосферата. Добре, ама ние, представете се, тук отстрани на кораба има някакви тръби, от които изпускаме някакъв газ и се опитваме да се обвием в някакъв балон от атмосфера. Проблемът обаче е, че като пуснем двигателите, тази атмосфера ще си остане някъде и ние ще излетим на някъде. Трябва да мислим начин как да се носим с нас. И ние си мислим, добре бе, тази частица идва тук, започва да се върти, ние улавяме. Тя обаче при въртенето си, ако изпуснем един неутрален газ от кораба, тя започва да удря разни частици, да ионизира. На едно друго рацио обяснявах точно какво е плазма, ако някой ме гледал ще знае. Но тия частици удрят други неутрални, те създават още заредени частици. Изведнъж ние си правим атмосфера, която се е запалила един вид, станала е на плазма, заради това, че просто космичните лъчи се опитват да ни ударят. Те са реално, те сами се обричат. И те започват да се въртят, започват да ионизират този газ, който ние изпускаме. Той обаче вече става зареден, т.е. магнитното поле започва да си го дърпа със себе си и ние изведнъж се обвиваме в един облак от плазма, който обаче си върви с нас. Когато дадем, подадем тяга от двигателите, той няма да остане назад. Сега оказва се, че такъв вид плазми могат евентуално да ни предпазят и от разни кванти. Гама кванти, рентгенови лъчи и така нататък. Но още не знаем напълно какви трябва да бъдат параметрите на плазмата, която трябва да удовлетвори тия условия. И сега си представете, пътуваме си ние примерно 3-4 месеца, събираме доста частици, този облак става доста по-плътен. И той не само заради това, че примерно е положително зареден и само заради електростатичното поле отблъсква тия положителни заряди, ние макар че не е нужда да ги отблъсваме, ние трябва просто да ги отклоним, така че да не ни оцелят кораба. И заради това, че е зареден, ние си го носим с нас. Тая плазма се става все по-плътна и по-плътна, така че колкото повече защитаваме, толкова по-корав щит става. За да може обаче тая идея да проработи, има още много задачи, които не сме решили. Така че продължаваме разговор с доцент Стилян Лишев и нищо чудно да почнем да правим изследване в тази сфера, защото това е много актуална сфера. Вие представяте ли си българин да реши задачата? И това да стане в резултат на рацио. Не няма да е яко. Така че най-малкото ще седнем с него и ще поговорим не един час, ами може би няколко месеца. Ние така си говорим физиците по няколко месеца. Евентуално, това нещо си го представете, цялото е светло, плътна плазма и тя ни предпазва от въпросните частици. Така че из основи това е идеята. Окей? Когато имаш неутрален газ, ти трябва по някакъв начин да го ионизираш, трябва по някакъв начин да му разбиеш атомните структури, да стане на електрони, положително заредени ядра. Еми те космичните лъчи вече го правят това нещо. Така че ние просто ги използваме срещу тях самите. Това е из основи идеята. Сега още не сме решили проблема с слабите места на магнитното поле. Там вече си говорихме за щитове, там си говорим за може би някакъв друг вид плазма, която да връща тия частици и така нататък. Но ако сте гледали по научно-популярните филми... Не, глупости. Искам да кажа не научно-популярни, искам да кажа другото. Научно-фантастичните филми, да. Фантазията и фантастиката. Сте виждали как някъде имат някакви енергийни щитове? Нали? Или неща светят, други неща ги удрят. Може и точно така да стане. Представяте ли си? Аз си го представям. Стилян Лишев, още не смея да си го представя, но той е много по-добър физик от мен, много по-напред в материала. Затова съм малко по-наивен от него. И общо взето, това е идеята. Искаш да кажеш, че никой до сега не е мислил по този въпрос реално. Това, което аз имах време да проуча, даже не е, няма го в списъка с концепциите. И аз му казах това на сцена, той като ти се базикаш. Това никой не се е сетил. Никола Кереков ли ти зададе този въпрос или кой? Не, аз му споменах, че имам някакви идеи, защото съм плазма на момче, искам плазма навсякъде да използвам, ако може. Може да седна вече. Това ще я да кажа, хората чакаха кой знае какъв въпрос, накрая плазма. Плазмата е супер яка, бе, Венци. Така лично. Всеки със собствените си номера. Добре. Имаме немалко въпроси, които трябва да адресираме. Добре, оставяме и готини теми, които трябва да обсъдим. Нека да...
тъй като така не покрихме тази част всъщност с връщането от Марс веднъж като сме там, така че Венци към тебе ще го адресирам. Говорихме си, произвеждаме кислород и прочие неща, но връщането също е много сериозен проблем. Сега можем да закараме хора, теоретично без да ги убием. Въпросът е и как ги връщаме. Кое... По обратния път. По обратния път. Както сме отишли, така ще се върнем. Ами, всъщност аз мога по-скоро да поговоря за това и естествено пък Стоил ще помага чисто от гледна точка на осъществяването. Да, от Марс би трябвало да е по-лесно да излетим. Тоест не би трябвало, то е по-лесно да излетим. Стига да има с какво. Повечето идеи... Много често, когато се говори, особено в миналото, когато се е говорило за колонизация и изпращане на хора на Марс, е било основно наистина с идеята. Отиват и това е положението. Ти знаеш, че този полет е еднопосочен, но окей. Нали, има много, дето се казва, нали, ситуации, в които човек отива някъде с идеята, че няма връщане назад. Между другото, на Марс One въпросните тези с излъчването на подготовката и така нататък, първоначалната им идея е точно такава. Еднопосочен полет. Ами сега самоубийствена в някаква степен, да, въпреки че тя не е идеята, те летят там и остават в ракета, докато имат кислород в нет. Предполага се, че те ще направят някакъв хабитат, който обаче дали ще оцелее, колко ще оцелее, с какви неща ще се сблъска, това не е ясно. Много интересно, че го правят като реалити. Гледаш как се подготвят, така, свикваш с образите и с хората, и в един момент ги гледаш как умират на тази планета. Фантастично. Е, не, ти как умират, няма да ги гледаш. Тя тази част вече не е за пряко телевизионно предаване, поради много специфики, но да, ами. Това, но след това, между другото, Марс One ревизират концепцията си, защото става все по популярна става идеята, че ние тия хора не ги пращаме там като пушечно месо и, нали, герои. Окей, но все пак това е, човешкият живот е достатъчно ценен. И за това Илон Мъск, SpaceX, по-точно, ако трябва да сме коректни, нали, защото SpaceX не е само Илон Мъск. Mars Society, те говорят за това, че първата стъпка, всеки един подготвителен полет е изграждането чрез роботи на инсталации, които да започнат да подготвят именно производството на гориво за обратния полет. Нали, метан, кислород, едното гори, другото там окислява и така нататък. А така че да може, когато дойде момента да дойдат следващите колонизатори, първите да има с какво да си заминат. И нали, на малко щафет принцип, те и се връщат с едната ракета, другата остава и така нататък. Да. Така че връщането, сега не знам, там предполагам би трябвало да следваме същите прозорци, може би, или в обратната посока, не знам дали е така. Същия трансфер между орбити, предполагам, че, но най-малкото поне поради по-ниската гравитация, излитането оттам е много по-лесно, отколкото от Земята. Добре, там идва идеята да ходим на Марс от Луната, нали, оттам да излитам, а не от Земята, което не знам колко е. Колко осъществимо. Ами не, не осъществимо, дали е смислено реално, не знам. Защото все пак ние от Луната с какво ще излетим. Ако ще го правим там, това означава да минем през целия процес на това, което го конструираме на Луната, то ако просто ще го караме от Земята на Луната, за да го закараме на Марс, излиза малко безсмислено. Така че не е толкова просто, но да. Всеки грам нагоре е много изпилен. Да. Payload, значи с български казано. Добре, Стоиле, ти по време на нашия разговор беше малко скептичен относно роботите. В смисъл, нали, там да извършат някакви операции. Всъщност това с тебе, Венци, по-скоро си го говорихме. Нали, че ти кажа, че докато човек не пипне, нали, няма какво да стане. Да, винаги има които няма как да ги... Да, и тук има някои хора, които изказват тезата, че е безмислено от някакви си идеалистични, поетични и други подбуди ние да изпращаме хора, всъщност да си изпращаме машини, това да е нашия начин, по който нашия естествен път да еволюираме като междупланетарен вид, изпращайки реално роботи. Какво мислите за тая теза всъщност? Не е ли по-практично, по-безопасно, по-пък било и то лишено от поезия и красота? Сега нещо ми направи впечатление по време на... Чувам ли се добре? Да. Нещо ми направи впечатление по време на презентацията на Венци. Той показа много интересни ни отвори в земята, ни пещери. И аз се замислих... Добре, де, ние имаме няколко ровера там. Защо просто не вкараме един ровер в тия пещери? Нали, ние даже не знаем какво има в тях. Може би има някакъв там гангли, нещо пулсира някъде. Обаче, може би гигантски черви. Влиза въпросния робот в дадената пещера. Ние вече нямаме връзка с него. Край. Забравяме. Трябва да е изключително автоматизиран. Най-малкото за влизане в пещера си трябва човек. Според мен. Да.
Освен ако робота не е някакъв оборудван с най-модерното, най-модерния изкуствен интелект, може да взима някакви такива автономни решения. Ето още една причина да работим по изкуствен интелект. Но това според мен е един пример за дейност на Марс, която трудно в момента би се извършила от робот. То дори не е нужно даже да стигаме до пещерите. Ако се замислиш, реално ние гледаме снимките, си ги представяме, тия ровери, че те нали, дават газ през дюните там и така нататък. 13 метра, примерно за 2 месеца. Нали, което да. Не го подценяваме. Смисъл, наистина, абсурдно трудно е там, но е толкова трудно, че нали, тия 13 или 15 метра за нас, а те са огледали някакъв микроскопичен район. Максималната скорост на ровера е 5 см в секунда. Това е максималната му скорост, така се движи. Което да се там малко ще се изнервиш. Вятър в кутите. Бих се изнервил. Нали, аре бе човек. Аре бе човек. Пущи ни радиация, давай да бачкаме. А то това е малко парадоксално, защото ние сме свикнали машините да са далеч по-силни, по-бързи, по-всичко. Всъщност се оказва, че... Да, като говорим за междупланетни пътувания... Като са на 100 милиона километра. Да, малко по-различно е. Имахме един разговор с Никола за един подкаст, където си говорихме за потенциалните роботи и ровери, които трябва да изпратиме на Венера някой ден. И поради специфичните условия на Венера, там не може да имаш високотехнологично решение, защото просто техниката се скапва. Нали, всичко, що е на ток, просто се прецаква жестоко и в момента се работи по някакви концепции, които са супер стимпънк. Нали? Ти като каза нещо автоматизирано, реално си говорим за чиста механика, нали? Нещо от архаичния период в Гърция, нали? Нещо, което да се движи само по чисто механични пътища, което е много, много странно, но да, това показва, че роботите може би наистина не са решението, защото малко по-надалеч като отидем са малко по-чупливи дори от нас. Така ли излиза? Абсолютно. Те нарочно даже някои от процесорите, които използват на борда на такива роботи и на спътници, са компютри, които са на нивото на правец. Mm. Те са супер слаби, супер малко нали, рам, честота и така нататък имат, но са много здрави. Те не се разкапват от радиацията. По-просто устроените неща се чупят по-малко. Да. И някакси ние, бидейки би еволюирали нали, в една среда, която нали, има някаква радиация и някакви неща, нашите тела може би малко и по-бързо се адаптират. Не знам, не се и срещаме с екстремни условия, но това всъщност е свързано с един въпрос, който е зададен тук. Аз мисля си, че отговора вече го казахме, но... Все пак виждаме, че хора прекарват доста време на космическите станции вече. В смисъл, чупят се рекорди, там става все по-удобно, по-готино, има пътечки за бягане, всякакви неща за правене. Там как сме защитени всъщност от радиационния фон и магнитното поле ли е всъщност основното нещо, което на мен ми идва на ум? Магнитното поле ни защитава основно. Ние сме и на ниска височина. Международната космическа станция на 400 км височина. Да, което е нищо. Тоест, ние сме близо сме до Земята. Атмосферата се простира на хиляди километри. Особено нали, горните слоеве, на 2000 км си има най-лоша ионосфера, която си ни предпазва също. Така че космонавтите, разбира се, те поемат по-голяма доза и тя е много, много внимателно изчислена. И те затова не могат да стоят безкрайно време там. И правят всякакви експерименти, за да разберат какъв е ефектът върху човешките тела. И затова имаше и двама близнаци американци, които астронавти. Един го оставиха на Земята, за земен някакъв астронавт. Не знам какво е правил по цял ден, но човек си беше Скот на Земята. Скот Кели и Стив Кели. Да, Скот Кели и брат му, да. Но никой не го знае. А брат му не го знае кой, защото не е бил в космоса. Обаче Скот Кели стоя там и сега все още гледат какви разлики има между двамата близнаци. Един е стоял, мисля, че... Година май направи, може би е направил. Това е рекорд, да. Да, доста смело. Няма голяма разлика между тях двамата. Един има мустак. Земляне има мустак. Това е единствената разлика. Това е народ, съм казал, не си обръсвай мустака, защото ако ви объркаме... Замина експеримент. Отиде всичко по дяволите. Не? Така че по мустака, държат му мустака. Може би е защитен. Не знам. Защото аз съм безсмъртен в този случай. Зависи от коя посока петко си стрелят. Не споменахме, може би, третия начин, по който можем да пътуваме до Марс. Не се защитаваме кой знае колко. Имаме си най-стандартните двигатели, ползваме 9 месеца пътуваме, но има един трети начин да се справим с това нещо. Ако туморите станат новия диабет, тръгваме веднага. В смисъл, нещо, което можем да го третираме. Веднага тръгваме. Да. Няма никакъв проблем. Ето това не е малък проблем. Да, така че
Нищо чудно отговора за пътуването до Марс да не го постигнат физици, инженери и такива хора. Може да го постигнат, нали, лекари, имунолози като Никола и така нататък. Така че, нали, много са аспектите. От много места сме атакували проблема. Извинявам се, ако съм ви обезверил тази вечер с малко числа и формули и неща, но има надежда. Някъде се ще пукнем. Ние сме много такива същества. Се ще минем от някъде, не ще измислим. Да. Добре, при други равни условия, кое е по-вредно в гледна точка на радиацията? Една година пътуване в космоса или една година престой на Марс? Пътуване в космоса. Пътуване в космоса. В смисъл, Марс, казахме, има някаква атмосфера. Mm-hmm. В смисъл, не е съвсем като да си в космичния вакуум, така че няма никакъв спор в това отношение. А и там, ако се... Аз малко направих и изследването, не ти казах за тях, но сега ще чуеш. Добре, сега ще разбере. Ако там се заровиш с определено количество скали, нали, реголити, неща направиш, тази бариера, за която Венци спомена, дозата може да свалиш горе-долу до около 11 милисиверта на година. Okay. Което е направо си супер. Като да живееш в Козлодуй, примерно. Да. Има един вид там, че има много четирилистни детелини около централата, но никой не е успял да си хване една, затова никой не е хванал реално четирилистни, но има много, бягат. Както говорихме, понеже не ни стига радиацията от космоса и слънцето, ще носим и реактори. Да, ще носим и реактори. И няма начин, смисъл, въпрос на компромиса малко. Да, сигурност няма да е същото, много десетки, стотици години няма как да очакваме да е същото, но това са все пак Марс. Добре, ти разказа за един много... Беше много интересно, като спомена, че водата, нали, поредното нискотехнологично решение, което всъщност върши добра работа. Сега то е... Очевидно е малко непрактично. Аз не мога си представя една огромна сфера, примерно с вода и ние сме в центъра, пътувайки в космоса. Предполагам, че нещо подобно е вероятно. Понеже казва, че водата защитава всъщност от тези електромагнитни радиацията космическата. И всъщност тук въпросът е свързан с това какво се случва с тая вода и може ли тя да влезе в потреба в последствие, ако си представим, че това нещо от концепция мине на някаква практическа имплементация. Да е един вид и полезен товар, а не само защита. С нея може си полезеш 40-те детелина, не със сигурност. Но... Общо взето, не си мислете, че на тази бутилка, примерно, ако ионизирам сега, ние го правим това, ионизираме вода, ионизирана вода май се продава даже, но да. това са други... Ахала-бахала е думата, да, която чува. Шарлатански истории. Тя после си се възстановява. Тя е много корало същество, всъщност. Да, ти ионизираш, тя се разбива, нали, спира дадената, тя после пак... Те, ионите, електроните, те неща да стоят разделени. Те пак се стават си неутрално атомче и всичко окей. Okay. Тоест водата не се замърсява по начина, по който ние можем да си я замърсим по принцип. Така че тя би действала като щит и в същото време си пиваш тази вода и си окей. Okay. Супер. Да, спрем ли частицата, край? Завършили сме проблема. Трябва просто да я спрем. Тя не е вредна самата частица. Вредното е, че се движи много бързо и се удрен и чупи всичко и това е. Като говорим за радиация, явно тя е и фокуса всъщност на нашата дискусия. Променливи ли са стойностите всъщност на Марс? В смисъл, радиацията тук е различна, в зависимост от това на кое място се намираш, къде се намираш, какво има до теб, какво не. По същия начин е и на Марс. Ако си на Олимпус, мост на 22 км над повърхността, е доста по-висока. Много по-голямо категорично. Това търсим максимално ниското. А има ли някакви други фактори, които обославят? В смисъл, реголита, какви... Той Марс, между другото, макар че няма глобално магнитно поле, има някакви такива локални аномалии. Да, има някакви места, на които има нещо, което все пак помага в тази посока, но просто по никакъв начин ние все още не знаем, между другото. Освен, че не сме напълно, въпреки че смятаме се и казвам и да, електромагнитното поле на Земята заради динамото в ядрото и така нататък, ама не го разбираме с този процес, а Марс, все още не можем да отговорим всъщност защо няма магнитно поле. Нали? Какво му е ядрото? Дали е течно, но просто няма, нали, земното ядро има тази течната сърцевина, отвън има това, което се върти и създава точно динамото. На Марс не ни е много ясно какво се е случило и защо го няма в момента. Но да, не е хомогенно, но дори в тези микроаномалии, които има, като цяло не е... Да. Не, окей. Okay. Друго кофти е, че липсата на магнитно поле всъщност води до загуба на атмосфера. Колкото
Тя изтича рехава атмосфера. Да има. Тя изтича всеки. Изтича, просто отива си. Марс е след известен брой години. Атмосферата е розирана прекъснато. На Меркурий, на Луната няма да има атмосфера. Ако трябва да говорим за тази много-много далечна видимо хипотеза за някакъв вид тераформиране, ние за да си създадем атмосфера, първо трябва да решим проблема с електромагнитното поле, така ли излиза? Ами не, може да я възстановяваме периодично, да я поддържаме просто. Да се поддържа. Това, защото ние с електромагнитното поле много трудно. Тогава вече означава тотално толкова, това вече не е тераформирането, в смисъл на превръщаме Марс в нещо подобно на Земята. Ние тотално вече трябва да променим планетарната механика по някакъв, което е вече... То не че другото не е смела фантазия, но това е извън всякакви възможности, които може би ще имаме следващите не столетия. Трябва да сме кое е ниво на Кардашев там. По-скоро, вече, да. Ако се успеем да създадем някаква атмосфера, разбира се, тя не ерозира за дни. Така че нали, би могла да бъде поддържана. Ще си я пълним там с каквото ни е необходимо, периодично. И то по принцип, цялата идея, тези, които, когато говорим за тераформиране не само на Марс, а изобщо за принципа на това да превърнем нещо, някаква планета в подобие на Земята, така казахме, много смели, но така по-реалистично настроените, по-здраво стъпилите на Земята тераформатори, говорят за това, че този процес най-вероятно няма да е еднократен, т.е. ние веднъж като направим нещо и край, а нещата приключват, а те много често го сравняват, разбира се, в много по-голям мащаб с изкуственото земеделието на Земята. Не, ти пшеницата веднъж като си я посадил и полява една година до година, пак трябва да я сееш и да я поливаш. Не, тя няма веднъж насята и да те храни 20 години, нали? Която и култура да е. Така че по същия начин, независимо дали е Марс, в случая говорим за Марс, то ще изисква някакви усилия, ще изисква да възстановяваме някакви неща и така нататък, но просто ще си имаме, ще отворим работни места за тераформатори. Министерството на тераформиране. Тия милион човека какво ще работят? Да, в крайна сметка 1 милион души на Марс. Да. така излиза. Идеята за защита на космическия кораб от, с магнитни полета, въпрос от публиката, как аджаба този космически кораб ще общува с Земята, ако има електромагнитно поле около него? Това е интересен въпрос, обаче това магнитно поле, ако е постоянно, не е проблем. Ако е променливо, тогава вече става лошо. Така че мисля, че сме окей като цяло. Окей, сме. Добре. Да обясняваш разликата между променливо или такова, или това е физика от пети клас, за който ме сам да питам. Примерно постоянно магнит, всеки си играл с магнит. Т.е. с постоянно магнитно поле, ти го държиш, то не се променя. Но ако това магнитно поле започнеш постоянно да го променяш, то почва да индуцира ни тоци и целият кораб ще стане една огромна антена. Окей? Така че сега ми хрумва, ако аз искам да общувам с Луната, с Земята, ще си променя магнитното поле и то индуцира електрично и аз ще стана антена. Т.е. щета ми може да бъде антената. Да. Но и другия вариант е, ако много пък искам да си прикавам с Земята, ще си пусна един дълъг кабел и една антена. Ще си приказвам. Това са тривиални проблеми на хора. Със светлина ще си общуваме. Помислим за радиацията. Да. Няма проблем. Ще го направим. Искаме, ще си приберем кабел. На макара. Ако се разсърдим. Интересен въпрос. Имаме ли алтернатива изобщо на Марс? Няма нищо, което да е по-близко и по-подходящо. Венера е по-близко, но не е по-подходящо. Там може би в облаците, ако живеем. Чел съм и такива трудове. Да. Летящи градове. Някакви там цепелини си опъваме в горните слоеве на атмосферата на Венера и там си живеем. Бога ми, какво трябва да стане на нашата планета, за да искаме да живеем в цепелини в атмосферата на Венера? Венци го казва, хора. Аз ти как на Марс, заставаме пещерняци. Аз съм тук по мога си навия ръкава. Да. Нали, някакси много е странно. Според мен трябва да се замислим, всеки път си говорим нали, за как искаме да покоряваме космоса и така нататък, но не знам дали си даваме сметка какво бижу имаме тук в момента. Затова тия капачици ги събираме и ги хвърляме на определени места, пластмасата на друго място и така. Точно така. Земята да си поддържаме. Това поне е моето мнение. Марс е за кеф да ходим. Точно така. Ще трябваме на ваканция екскурзии. Да, ще трябваме постоянно. Без PCR. Да, на Марс му трябва само и коронавирус да назнесе. Вече... Е 100%. Да. 100%. Всичко ще си занесе. И той ще мутира и ще си каже, на Земята такъв коронавирус. Едно време. Тук то марсианския ни умори. Така, има ли разлика между земната и марсианската радиация, ефекта и върху развитие и поддръжка на живот? Предполагам, тук не става просто за количество за естество или няма такова нещо? Радиацията си. Същата си, радиацията си, радиация. Тя е алфа частици, нали, бета частици, гама кванти, рентген, ултравиолет.
така, има си... И там, смисъл, същите видове реално да, присъстват като да, просто количествата са поръзи. Просто чувството е друго. Чувството е друго, да. Тя е същото, чувството е съвсем, впечатлението е различно. Възможности и употреба на така наречените M-Drive двигатели. Стои ли това в твоята градина? Сега, аз този въпрос между сме говорили и на рацията, което прави за двигателите. Вероятно не си го обяснил добре първия път. Не, тя не ме е гледала. Тя ми задава въпрос по чиф и казах добре. А ти знаеш кой е? Да, добре. Знам даже човек какво е. Сега, EM-Drive беше една концепция много интересна. Един човек там беше казал, ние ако вземем един конус, нали, буквално от станиел направен, който отразява микровълни и пуснем една микровълна антена, се оказва, че в един край вълните удрят стената на конуса, в другия край те се гасят. Тоест ти получаваш една система, в която получаваш натиск само от едната страна. Ти получаваш тяга по този начин. И вече край, щупи се физиката, Айнщайн греши, нали, ние винаги, няма значение Айнщайн въобще да работи или е по това, ние винаги, Айнщайн греши, нали, а Айнщайн, той греши, ама за други работи. И наистина греши, но за други неща. И какво се оказва, хора от НАСА, буквално в обедната почивка са, те си пръчат там някакви пици, те са някакви фолирани кутии там са били, много странни пици, но те в НАСА може би други пици ядат. И са направили въпрос на конус. Имат си вакуумна камера, имат си микроволнови антени, сложили са антената, сложили са конуса в вакуумната камера, пускат го и то наистина прави тяга. Сикат, мале, ама то тук има нещо. И почетени изследвани работи. И последно по въпроса четох, че всъщност проблема е, че самия конус се опитвал да се отблъсне от кабелите, които са връзани към антената. Това си е много сериозен булпър, между другото, в съвременното да, инженерство. И това е последното нещо, което съм чел за този двигател. Не съм чувал никога повече да са го споменали. Просто това е малко, нали... То си е срамен епизод, май. Да, много срамен епизод си. Затова ровиш в раната в момента. Не, виждам, гледай ти. Да. Допълнителен въпрос. За какво греши Айнщайн? Той греши за едни... Поправим, ако греша. Първо... Нали, защото не отмята грешението на нещата. Той греши за две неща. Едното е, че той казва, че Господ не играе зарове. Mm-hmm. Тоест няма случайни процеси. Той седе, обаче, след това е доказано, че има случайни процеси. Не? Така че, сори, Айнщайн, но нали, грешиш за това. А другото беше за космическата константа. Да, за статичната вселена. Точно така. Но той си мисля, не, самия... не може да се разширява космоса. Той самия си го признава после като го... най-голямата. Той май за другото си е признал, не знам ли бил мисля, да, още. Мисля, да. Експеримента някъде той си някоя година. Въвежда там една константа, която се измисля, както между другото много често се случва в физиката и в астрономията, и нещо като не излиза, една константа си нагласяме, я вкараме във формулата, даваме някакво помпозно име и казваме, ето така всичко е супер, но да. Хъбъл му разбил мечтите. Хъбъл е човек, който доказва, че вселената се разширява, че е то ускорително. Нищо другия път. А много неща оцелил, така че няма страшно. Все още да, компенсира той така. Това му е хубавото на добрите учени, че си признават, че грешат поне. Аз като греша не мога да компенсирам така, все още, но за това гледам да не греша по принцип. Добре, сега цялото това събитие го фокусирахме върху Марс. Няма ли повече смисъл да отидем всъщност до Луната, бе, момчета? В смисъл, там не важат ли същите неща? Ама ние сме ходили. Да, бе. Сигурно, че не грешиш за това. Не, сигурни сме, че сме ходили. Може би Стенли Кубрик харесва това. Да. Има хора, които си мислят, че може би е конспирация. Аз съм малко по-така неполитически настроен по тия теми, но има доказателства. Нали, отишли са хора, сложили са едни отражатели на повърхността. Ние си ги пуцаме с лазер, лазер се връща и знаем, да, значи някой там трябва да го оставя това нещо. Да го насочи по този перфектен начин. И така. Ходи сме. Точно толкова елементарно доказателство. Не сме се задържали по абсолютно същата причина, по която и не сме на Марс. Да, въпросът е... Да, Марс с какво, с какво е по-добър? Също има вода, такъв тип неща ли? И на Луната има вода. Да. В някой кратък... Какво е проблема тогава? Ами... Какво ще правим на Луната? Какво ще правим на Марс? Хелите по-близо. Да, това да, но ако говорим, защото ние от ОДЕЯ коментираме за роботите и така нататък, сега тук има един момент, който си ни е заложен на нас и винаги ни е бил заложен като вид, че ние не само ние шегуваме упорито с Антарктида и така нататък, но ние трябва да... Аз обидих го, извинявай. Защото ти кажа, че никой нормален човек не иска да отиде на Антарктида. Ние имаме експедиция от нашия факултет, човече.
Чко кал, че вие сте нормални представители? Да. Физично нормален ли се уви? Казват ми, че съм. Идеята е, че ние, нали, чисто като, ако щеш, колкото е абстрактно да звучи нещо съществуване като, като цивилизация и като вид се осмисля от, от такива неща, а да не говорим, че в крайна сметка, ако говорим за, за, чисто за практическите ползи, доколкото ги има, че, нали, ето стоил го чака астероида, тоя с иридия и с платината да дойде тук, ама нали, там тя, че им падне на главата, може да не са толкова щастливи. Mm. Тоест, ако кажем, че в крайна сметка идеята е това да се отиваме на други места и някакъв вид за страховка за оцеляването ни, все пак Марс е малко по-далеч. Сега тук нещо, ако ни прасне да ни, нали, разцепи планета, най-вероятно и на Луната няма точка. Да ще отразим много добре, защото Луната е на 360-370 хиляди километра от, от Земята. А и там нещата са много по. Нам абсурд атмосфера да бъде задържана под каквато и да е форма. И ще бъде следи. Много... Да, то има, има. Да. Факт е, че има. Има някакви атмосфера. Атоми там на кубичен километър, примерно, но... А въпреки, че има един човек, който има теория за това как с някакви компресори можем, но там говорим за постоянна поддръжка, но Луната е по-скоро такава някаква експериментална площадка, много близка и много удобна, на която да правим някакви неща и да пробваме. Те не е случайно, нали, сега в момента все още върви и не е изпуснал съвсем пара и проекта за тази Lunar Portal Gateway, да. И така нататък. Да? А така че, но не е алтернатива реално. Сигурност. Добре, ние сме накрая. Любопитно ми е, Стоиле, дали на този въпрос ти можеш да отговориш с формула и строго научно, тъй като въпросът е как ще ловим риба на Марс. Как ще ловим риба на Марс? Да. Сега предполагам, това по някакъв начин е свързано с ходи си в магазин, да ти има живи шарани. Да. И ми? Е, по същия начин. Да. Няма никаква разлика. Да. Кой зададе този въпрос? На 20 левки. На 20 левки, да. На 20 левки. На марсиански галактически кредити. Няма никакъв проблем. Добре, момчета, върху какво работите вие в момента? Последно. За всичко ли да разкажа? Не, само за това, което ти е най-интересно на тебе, да. Ами аз в момента, между другото, е много вълнуващ момент в моята научна кариера, ако мога така се изразя. Предстои ми да стана доктор, живи и здрави, след няколко месеца. И в момента, даже в понеделник, трябва да отида в факултета и да започна да си строя вакуумна камера, която аз съм си проектирал, чертал и така нататък, в която трябва да пусна един плазмен двигател, върху който работя в последните 2 години и половина, 3 години, може би, горе-долу. Така че трябва паля двигател. Плазмен. Аз трябва да се сменя батерията на мивката, нали? Аз ще да помагам мивката, на Стоил преди. Ще дойде вентилятор, ще пуснем, ще видим бутали, не бутали. Какви хубави неща правите в физичния? Да, готвим. Това е вторник. Знаеш колко те. Трябва друго. Ти в събота, знаеш какво се случи? Да. Между другото има нещо интересно, което аз няма да ви го издавам. Искам с така с лека мистерия да останем. Но, то ще се чуеш. То обръщение и към обществото, и към младите хора в публиката. Много често хората си мислят, че в България няма физика. И затова признавам, че вината е изцяло наша, на физиците, защото ние не ви казваме. И сега ви казвам. Предстои нещо интересно, което ще излезе от нашия факултет. Един проект, по който бях на една конференция, на кефих си на работа и върнах се в България и казах на пак същите доценти, дето ми дигат телефона, рано че след ден ще ми го дигат. Казвам, хора, да го направим това нещо. И го направихме, и го пуснахме, и работи, и предстои да го убедим. И сега няма да кажеш какво е. Не, няма да кажа какво е. Но ще бъде много интересно и когато направим новината, предполагам, че може да го разпространим и до вашата аудитория, да се накефите, да видите, че в България млади хора правят страшна физика. Просто невероятно. Фантастично, добре. Има плазма, това е. Супер. Плазма е. Значи се това е много ярко. Даже и Венци не знае. Даже и Венци не знае. Ами, добре, много ви благодаря, господа, за това участие. Хора, да ги изпратим с аплодисменти, имат важна работа и двамата. Надявам се ви е било интересно, научихте нещо. Научихме нещо, както обикновено. Мерси, момчета. Венци, имате да се благодаря.